Господи, слава да бъде душа ти, благодарим ти, че ни събираш около теб. Ние вярваме, че преди ние да се съберем, ти си дошъл. Сега те молиме да ни простиш, Господи, защото сме грешни и слаби човеки. Съгрешаваме с думи, с мисли, с дела, поведение, милост, Господи. Молиме те да изпратиш Святия Божий Дух да действа в това събрание. Ти си ни обещал, че ще ни изпратиш Утешителя и ние те молим, Утешителя да бъде между нас и да действа за утешение, за насърчение, за изцеление. Молим те, Души Святи, в името на Господ Исус Христос, ти си мощен и силен. Исус отиде на небето, за да ни изпрати Святия Дух, който да го замести тук на земята и да върши делата, които и Той вършеше, защото Вие сте едно с Отца и Сина и затова те молиме, Души Святи, да действаш между нас със Твоята много различна благодат. Особено те молиме за ония хора, които имат нужда от изцерени. Или за тях, или за техните близки, които те ще представят на това място. Милост, Господи, милост, Отче Святи и Праведни, погледни на нас през жертвата на Твоя Син, нашия Господ Исус Христос, Твоя единороден Син, и помилвай ни и благослови ни, Господи. Славяме, прославяме Те, величаваме Те, славиме Те, похваляме Ти се, Свята Тройца, един Бог в три лица, Отец и Святия Дух. Амин. Как се казва това момиче? Мариана, Мариана. Направена операция в това кръста и тя не може да се смърде, не може да се смърде. Това е много. Господи, молим се за това момиче Мариана, направена е операция. И ние те молиме, Господи, да се смилиш над нея, защото ти си главният хирург, ти си главният лекар и затова се обръщаме към теб за милост, към това момиче Мариана. Смили се за нея, Господи, помилвай я, Исусе. Молиме те, ако има наследствена обремененост, покрий всичко с твоята кръв. Ако самата тя извършила грехове, пораси я с твоята кръв и очисти я и освободи от всеки грех, от всяко проклятие, от всяка клетва и заклинание. Молиме те, Господи, смили се за нея, помилвай я, Исусе. Молиме те, върни от смъртва живота, тая млада душа. Ти си живота и възкресението, ти възкресяваш и можеш да възкриеш всеки орган и всяка клетка в тялото на тази душичка. Благослови и помилвай я, Господи. Амин. Я ще донеса да се кърна. Да. Аз съм шоглъвен от Питра. Обаче из калвани са почти всички дръца вътре. Сен. Какво е това? Съм шоглъвен от Питра, като озрява обаче сенките вътре почти всички Питър. Изкалвани. Изкалвани, няма ги. Тук на мен е констава. Може би трябва помазание. От тези свръхбързите влакове японските минават през тунел с голяма скорост. Господи, ето помазвам тази дрешка в името на Сати и Светия Дух, за да бъде осветена. И когато бъде поставено върху тялото, молим те, Души Святи, придържавай дрехата и изпълни Мариана със сила, със благодат, със здраве и изцеление в Исус Христовото име. Смили се на тая душа, Господи. Помилвай, удължи годините на земния живот. Амин. Амин. Носи се. Благодаря. Айде да се молим. Поред. Но той да ви си търпи. Това е добър. Това е добър. Това е добър. Това е добър. Това е добър.
Господи, молим Те за сестра Йоана, има проблем с щитовидната жлъза. Всички органи, всички клетки в тялото на човека Ти си ги сътворил. И аз вярвам, че Ти можеш този възел да го стопиш, да го стопираш, да не се развива, да го стопиш и без операция или безкръвна от Тебе, извършена от Твоите ангели операция, тя да бъде съвършено здрава за Твоя слава. Молиме Ти и цария Господи и вярваме, че тя ще прослави името Ти в голямото събрание и ще се слави Твоето име, че Ти си наистина универсален лекар. Помилвай, Господи, ако нещо Ти е съгрешила, а сигурно е съгрешила, защото няма човек, който да не е съгрешил, молиме Те да я поръси Твоята кръв, да й простиш греховете и да ходатайстваш пред нашия Небесен Отец за нея на небето, да изпрати Духа Си, да изпрати ангелите Си, да извършат невидима операция и тя да бъде съвършено здрава за наша радост. Господи, прослави се в живота на сестра Йоана и цели я, Господи. Помилвай я, Господи. Мили се за нея, Исус. Моля Те, защити я, помилвай я и цели я съвършено. Болесни души в името на Отца, Сина и Светия Дух Ти заповядвам да напуснеш щитовидната жлеза на нашата сестра. Нямаш власт и дял над нея. Тя е купена със скъпа цена, с кръвта на Исус. И Ти нямаш власт над нея, напускай тялото й, отиви там, където Бог Ти определил място, в името на Исус. Амин. Амин. Значи пчелна пита, спас празни килийки. Нали има кутийки пчелната пита и са празни. Помазвам Те в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. За благословение, за изцеление, за вечен живот, помазанието на Божия Дух да бъде върху Тебе, да стопира развитието на болестта и да я премахне в името на Исус. Амин. Ами не знам дали тя не представлява нещо като пчелна пита. Като гъба било така. Като гъба. Като гъба. Не е пита. Възли. А, обичана гъба. Братете, един леген с натопено пране киси. Леген с пране за пране на киси. Ами, преди малко ми се обади една оперна, не оперна, а естрадна певица. Тя ни гледа редовно и казва, брат Петре, абе, взимат ни на мой брат и сестри, не пазат ти, цял свят ти гледа, вика. Абе, шумола, ти говориш, вика, те отзад си шумола. Други влизат, излизат, тропат, никога не си влизат. Но между другото, тя е слушала нашите предавали и вика, започнах да изхвърлям всичко от къща. И се оказа, че дома ми вие какви ли не е боклуци. Дали тя е странна, дали са той, подарява воне и подарява там, ходила по чужбина, очисти къщата с това обичава. Огледай. Сигурно има още нещо. Ама аз има. Воли не изхвърлих, но сигурно има още. Ама има, ето брат Димитър говори, Господа. Има в къщите ли има неща, които не кажа под проклятие. Бог е казал, това нещо е под клетва да се унищожи. И ние попадаме под тази клетва. Това ви говоря, и в дома на сестра ми, и у мен, и от ти. Където отидем, в който дом влезем, има неща за изхвърляне. Особено тия хора, които са ходили по чужбина, от Мексико си донесли някаква маска. На тази маска ти е. Там шамани са баяли на тази маска. От Африка друг донесъл една сестра ми от Вахлювин. Някакъв човек, нали, бил е толкова голем, как се го влачили от Африка, черен, и се го е сложила там на масата и няма мир. Вика ми, свърли това, бухлуки ще имаш мир. Никога не може да ми свърля. Това ми е спомен. И си ходи жената на църква и се моли, и да се моли да пророкува и така нататък. Вижте точно какво казва Господ.
Вижте какво става, когато има такива неща в момента. И да не нанасеш в дома си никаква мерзост, за да не станеш обречен, ти да станеш обречен. За изтребване. Обречен за изтребване. И оттам не идват проблеми. И не могат, ето аз ви казвам, ходихме в Доброславци, една сестра, двете и дечица. Едно той момче колко не е. Момичето той е малко по-голо. Нощ на време пишта. И я попитах, да не имаш някаква литература. Дан Браун, Дан Браун имам. Донесе, показвам ви, викам това нещо, трябва да го изгоря. Няма къде да го говоря. Дай го на нас, ние ще го изгоря. Да ви го дам виката да го продадете, да го продадете, струва 30 лева, ще така. 30 лева трохи. Абе жена, децата се пищат, бе, дай и свърли толкова тук, бе, тук пише хули против Господ Исус Христос, бе, това е прохълната, това е проклятите нос. Не, няма да се върни, ние си отидахме. Момченцето ми се обажда по телефон. Чичо Петър, моли се за нас, не може да сме нощно време. А кажете ми тази, е това е християнка, вярваш да ходи на църква. Дан Браво. Как може християнин да чете Дан Браво хули против Господ Исус Христос? Масо ти! И това седи по... И то не е само в този случай. Една друга сестра, парализирана, лежи, нейната дъщеря била водеща в някаква телевизията. Заведоха ни там, тя лежи парализиран, свети Серафим Царовски една книга и донаря Дан Браво. А викам, тук разбираш ли, ей, затова си парализиран, затова си обречена на изтръгване. И свърли тази книга, иди чуя жема. И тя парализирана, но се надигне. Стой! Върни ми книгата! Надигна се така. Заповеда, викам, айде да виждам. Нема не се моли. Нема смисъл да се. Губиш ни време. Разберете ли тия неща и свърлете от дома. И свърлете. Той брат Димитър каза, аз хода по дома и виждам. Сега християни, християнка на стената ели полугола, ели гола жена. Това какво е? Това какво е, кажете? Мерзост. Изавел. Ами внасяш вътре мерзост във къща. Други пък гледат порнографска литература. Имат касети такива с порнофилм. Защо ти е това? Ама няма какво да ги правят. Преди хората да го пробе, как няма какво да ги правят? Как няма бе хора? Има нужда да се изтрият и може да се ползва. Така, още чисти. И за мен са да. Между другото, още нещо видях. Една комби кола, светъл механик. Мисля, че е период 37 за мен. Ще ти вземе по-малка кола. Не знам, не знам. Това видя. Абе, дай първо за мен, защото може и защитовидната тук като на Йоанна. Да, дай си об стреса, но не страх да не се влуши, защото много преживявам и една кашлица от 3 седмици ми минава. Спих, не знам си колко пъти ще си разпочет и тук ми да плюс антибиотики и не минава. Това не би така имаше рак на период. И не е напълно един страх, че нещо се прави. И после ще кажа си. Господи, моля ви, когато си правя целия. Служи в твоята невидима провода на десница и нека от твоята ръка да изтече от твоята свята кръв, за да бъде очистена, да бъде осветена. Молим те, Господи, прости всеки грях на правдата и закония, които е извършила от малко дете до днес. Молим те да простиш и наследствената обремененост да премахнеш. Ако има родово проклятие, да го унищожиш. Ако има клетви срещу нея, да ги направиш нищожни. И тя да бъде напълно развързана, освободена от всяко влияние на тъмните сили, на дявола и на неговите нечестиви ангели.
Молиме ти сега да се докоснеш с твоята невидима ръка и да направиш една невидима операция на щитовидната жлеза, Господи, да се нормализира функциите на щитовидната жлеза, да се нормализира там хормоните. Ти знаеш, Господи, как да го направиш и те молиме да я възстановиш съвършено и тя ще прослави името ти в голямото събрание, както прослави името ти за това хубаво детенце, което й подари. Ние вярваме, че това е подарък от теб. Сега те молим да й направиш още един подарък. Да й направиш подарък и целение на тялото и да премахнеш възпалението на щитовидната жлеза. Благодариме ти в твоите ръце и оставяме души святи и те молим да извършиш безкръвна и безболезнена операция на щитовидната жлеза на сестра Елия. Амин! Значи, виждам една кукличка жълта гъба да ми е неначиня. Има не такива малки гъбички, с които са неначиня. Ами нещо трябва да се мие, да се чисти още. И освен това виждам една жена, облечена в светло трико, тялото тяло и сякаш плува. Плува така. Като ние си така. Това жена е в светло трико. Тя си плува, че това не знам, да не е майка ти или никъде. Не може, не може, майка. Има нужда от покаяние. Има нужда от покаяние. Кажи, бе, майка, помоли се за мен. Господи, и цели детето. Е, това да кажеш. Защото Господи иска по този начин, може би, да доведе до покаяние. Да ни използва детето, те родителите да подарят. Помазвам те в името на Отца, Син и Светия Дух, за съвършено изцеление на духа, душата и тялото. Господ да ти даде съвършен мир. Господ да стопи и да премахне възлични твоята жлеза и да изцели цялото ти тяло. В раните на Исус Христос бъди изцелено. Амин. Има някои процеси, се представят така вече на кръгова диаграма. Един кръг. Виждам такъв кръг, ама един сектор от него го няма. Това дали да кажем около 45 градуса от 360 го няма. Изпълнявате и все едно парче от торта извадено. Като торт, ето, на диаграма. Една част. Нещо липса. Нещо липса. Ами не знам, че ти помирния договор, оглавя се. Така, Теодор сега. Не за него, защото се буди нощта и плач. И плач. Просто... Не пътвай, не има нищо страшно. И ти мъж, не ли? И не е по как се плачи и не е. Издали с мъжки, не са плачи, не е да плачи. Няма нищо. При тебе е най да не вижда някакъв. Аз просто и тебе те пази и нищо не е да плачи. Нищо. Ангел, просто не е да тича. Господи, молим те за това детенце, не знаем причината защо плаче нощно време, но те молим да го бронираш, да го изпълни със силата си, души святи, ето ти казва Исусе, оставете децата да дойдат при мен. И сега ние идваме при тебе с това детенце Теодор, за да го благословиш. Молим те, Исусе, благослови го с мир, с спокойствие. Със смелост, със безстрашие, да не се страхува през нощта. Господи, мир да е в душата. Подари му мирен и здравословен сън. Да спи спокойно и през деня, и през деня, и през нощта, за да бъде воден и да бъде здрав и силен. Молим ти за съвършено здраве на Теодор. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Помазвам те в името на Отца. И Светия Дух, амин. За съвършено изцеление, за съвършен мир, за съвършено здраве. Господ да те благослови. Ние те благославяме и Господ да те благослови, да бъдеш благословено за те. Амин. Значи Теодор, облечен светло и дрешки, се движи активно. И така сякаш се усмихва. Движи се усмихва. Ще се оправи. Нали? Ще се оправи. Да ми повръщаме,
Господи Исусе, издигаме тия дрехи, които са на сестра Христина, която е насилвана от дявола. И ние те молим да осветиш тези дрехи, за своето невидимо присъствие, души святи, и да ги придържаваш. И когато бъдат положени върху тялото на Христина, да се разпръснат всички болестни, зли и нечисти духове, души святи, обяви война на нечестивите духове в живота на Христина и знаеме, че ти си победител. Молиме те да бъдеш победител в дома на сестра Розали. Освети дома й, очисти дома й. Господи, ако има неща, които са заизпърнени от там, молиме те да ги посочиш, за да се очисти и нейния дом, за да бъде благословен нейния дом. Ето помазвам тези дрехи в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. И те молиме, души святи, да ги придружават. И когато бъдат положени върху тялото на Христина, изпълни я с присъствието ти. Освети я, Господи, очисти от всекакъв нечист, болестен зъл дух. Благодарим ти, в Твоите ръце оставяме Христина. Амин. Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух за благословени и целени и за вечни живот. Амин. Жената Христина се смаркирала, че не трябва да не че самата се подбирала. Това е тази жена, виждате, че е какво предполага. Войник, пехотинец от маркировъчни дрехи с шапка, носи автомат и сякаш вири нещо. Да ви въоръжете с Божието се оръжие. Облачете се, Слава Демето, Слава на спасение. Няма да се съмняваш, че не си спасен. Защото дявол така те е. Аз съм много грешна. Запомнете това. Господ не помни греховете ни, бе хора. Има такива проблеми да си помниш греховете от малко дете. Защо? Бъде Господ не ги помни. Той може да помни за целият стар греховете и да се занимава с нашите ги. Обаче там дявол е такова. Точно там. Какво е такова? Съмнение в спасение. Дали съм спасен? Дали съм спасен? Вярваш ли, че Исус умре за твоите грехове? Вярваш, спасен си. Това е. Нема друго. Другото. Щита на вярата. Щита на вярата. На мен и Господ ми даде един сън на времето. Ще съм обече с шлем, с един щит е такъв. И трамавен, и от един меч. И съм обут, и с нагъл като римски граждан. Това първо. Облича се, какво беше за нагълник? За правдата. Какво значи правдата? Християнин не може да говори неправда. Не може да говори. Почва да говори неправда, друг дух идва. Духа на лъжата, кой е дух? Дявол. Обуйте се в обувките да благовествате мир. Пазете се от настроение едни срещу други. Той е пастир бил предател, он е бил не знам към, то е бил... Какво е това? Мир ли е? Разберете го, това е работа на духа на Антихриста, да ни настроим и срещу други, да се мразиме, да си неяме доверие и Господ да не ни чува молитва, а и меча на духа. Моли се, имаш тая власт, детето ми, махай се вражни лукави, Господи с детето ми, викай, викай Господ като она автомица, брат Христо, често я... Матея 15 глава. Господ се нарадва лукава. Това е. Облечете се Божието всеоръжие. Но също така огледай си дома. Огледай, прегледай, виж какви книги има. Продължавам да го говоря, макар че ме наричат... Какъв беше?
Мракобесник. Комунистическо куче. Мракобесник, защото се случва хората да се правят. Хубави книги, ако има, оставете ги. Но аз ви казвам това, което ми чух със ушите си. На конгрес на българските писатели, пратени от Централния комитет на партия, казва тия думи. Всеки български писател трябва да има в книгата му, в романа му, в стихотворенията му нещо против Бога и против църква. Нещо трябва да има. Да има някаква лъжа. Издание на Комеш, на партизан. Ма на ти трябва и твърди. На народната младеж. Не има нищо против народната младеж. Ама като пишат вътре лъжи, за какво ти е това? За какво ти е? Очистете домовете. Ето казвам ми. Взимам биография на Васил Левски. Отваряме и матричета. Васил Левски е захвърлил рашото и не е вярвал повече в Бога. Така ли? Ми лъжа! История толкова дебела, отваряме или какво е това? И не е вярвал, вече Левски не е вярвал и ние чуем тук по тържествата, го повтаря това. И той зареза рашото, разбра, че няма да се спаси чрез църквата, разбра, че няма да спаси Исус Христос. Кой ще го спаси? Партия. Казвам ви това, защото чухте ли какво каза брат ми? Обречен на унищожение. И няма да стане сега това, което ние се молим. Аз съм съгласен да се молим. Да няма катастрофи. Обаче чух глас. Ще има катастрофи. Кръвта ви като отмъщение. Потомците на убийците трябва да се покаят. Убийци, които са си заминали от този свят, а потомците им трябва да се покаят. Трябва да се отречат от наследствено обременение. И тогава няма да има катастрофа. Иначе ще си има. Ето, днес нощ казаха, че напоследък катастрофите са увеличили, смъртни случаи също и така. Всяка нова година трябва да ги намалим на 50%. Нищо не прави. Нищо! Колкото и да големи глоби да слагат на хората, няма да става. Разберете. Да си очистим до момента, за да ни бъде добре. Добре? Ще трябва да чуваш ли ме добре? Моля. За очистване на домовете чуй ли? Да, да. Чух. А очисти ли си дома? Ами... Честно. Чисто. Не зная колкото... Не знаеш. Колкото божак, колкото божак книги. Но нали чу какво каза, какво прочете, брат? Ако има книга, която е под проклятие, ти попадаш под проклятие на унищожение. Това означава една такава книга. Погледайте си домовете. Аз знам, че ти е много. Ти имаш много книги, ама... Да, аз купувах книги. Ама аз съм ги изхвърлял, моите начувал. Изхвърлих много, после ги чувал, после... Оставих две редички сам, горе ги прегрезах. Две редички малко оставих. Добре, да не поланиш се, може. Да не е, преди още да кажеш, че както се видял като брониран войник, аз виждам един римски войник, брониран с меч, с щит. Така се бронирали, има да се върнава спасени. Там ми е така. О, дали ще гледа да не, това дали. Ами, да мога да се върнава на края там. Нема на края. Щом вярваш, слизаш не бе. Ако не искаш да слезеш, нема да слезеш. Писател Коровчев казва, 24 часа в денонощието, вратата на Небесното царство е отворена и всеки може да влезе, а и всеки може да излезе. Отрече ли се и излиза? Вярва ли? Влиза. Господи, молим ли те за Николай? Той кой е дете, Господи? Аз го помня от 6-7 годишен, когато изповядаше и казваше,
мен Господ ме пази. И аз вярвам, че тогава го пазеше, а и сега го пази. Молиме те, Господи, да го утвърдиш във вярата. Да му предадеш вяра. Да му предадеш сила. Да се противи на греха. Да се противи на Сатана. Да отсича всяка съблазна. Господи, наистина много се съблазните в този свят. И ако ти не ни помагаш, загубени сме. Но ние те молиме да му помогнеш, Господи, при всяка съблазна и да му бъдеш бърз помощник. И да му предупреждаваш да не се докосва до което е нечисто. Защото Господ иска да се очистиме и да бъдем чисти. Моля те да го очистиш от всякаква сквернота на духа, душата и тялото. И да го посетиш с Виша отгоре. И той да усеща радостта на спасението, да усеща радостта на Божието присъствие. Да усеща радостта на присъствието на Божия дух в живота му. Помилвай го, Господи. Мили се за него. Съвършено, Господи, от всяка болест и от всяка напъл. В името на Отца и Сина и Светия Дух те помага за благословение, за изцеление и за вечен живот. Амин! Я ти видам в обречен бели грехи, като го тмачиш от висока. Тя обрели бели. Нали го тмачиш от бели грехи? Да. Да им речи, да ви се мръсна на очи. Иначе чувам от стиха, противете ме си, той ще бяга от вас. И дойде в противимо си, противимо се мисли. За изцелението на 3 месеца вече, това е отразено на тях. Господи, молиме ти сега за тялото на брат Николай. Ти спасяваш душите, но и цараваш и телата. И ти си изцелил милиони човеци от най-различни заболявания. Теб не може да те затрудни никакво заболяване. И никаква немощ. И затова те молим да погледнеш милостиво на Николай. Да му помогнеш да живее духом. Да го очистиш твоята кръв и в твоите рани да го изцелиш, да бъдеш съвършен. Мир, а и съвършено здраве. И цели тялото му, Господи. Помилвай ме. Дай му съвършено здраве и съвършено. Благодарим и ти в Твоите ръце го оставя. Амин. Значи, на две стойки стоя на щанда. Обаче гледа на високо, защото той се набира и се мъчи да застане с ръце на щанда. Каблавата му да е на щанда. Ама той доща, главата му е наш по-штанг. Почва да, не, той се набира на ръце, да, иска да се набигне, примерно до кръста да е над штангът. Опитва се да се набере нагоре. Какво ще рече? Не знам, то се напълва по-добре. Не може да станеш по-висок, отколкото ти си. И това да искаш, не може. Опитва се, явно се опитва нещо да преодолее, някаква дума. Нещо ти има, което трябва да го преодолее. Защото щангата е тежка. Но твои сили не може. Разбери ме, не може. Това е да се каже. Този свят идва съвладни. Съвладните са момичите, цигари, алкохол, наркотици. Ако кажеш, че си, ще се справиш, бъди абсолютно сигурен, че си загинал. Нема да стане. В такива моменти викаш, Господи, защото дявола е много по-силен от теб. Ако ти със твой син и аз така, може некой на 100 хиляди, некой да каже, нема да пива утре. Обаче, не става. А Бог ни е дал такава сила, нали само да викаш, Господи, и съблазната ме. Господи помърза. Господ ти помага. Но за да може да го викнеш, мисълта ти трябва там да бъде свързана постоянно с Бога.
Това е, ти се опитваш със свои сили да се справиш, и аз ти казвам, че няма да мога да се справиш. А с Божиите сили ще се справиш. Това е. Ушите, кръста. Ушите, очите, остеопороза, костите, гръбнака предимно. Господи, молим те за сестра Здравка. Много са болестите, но ти можеш от всичките да я освободиш, защото си Бог, защото си всемогъщ, защото си и вездесъщ, и ти знаеш всички причини за нейното заболяване. Ние те молим да я освободиш от всяка наследствена обремененост, да я освободиш от всяка клетва или заклинание, да дадеш мир в душата и здраве на костите. Господи, пораси я с Твоята кръв, помогни да живее духовен живот. Ето тя е оставила малко от книгите си, по-рано считаше, че няма такова убеждение, сега има такова убеждение, че всичко това, което те оскърбява, трябва да напусне дома. Затова те молим, ако има още неща в нейния дом да изхвърляне, насочи и погледа, и дай откровение на брати и сестри, за да се очисти дома и дявола, да няма никаква власт и до този дом. И никаква власт до нейното тяло, до нейния дух и до нейната душа. Сега те молим, нека да изтече сила за изцеление от раните на ръцете ти, Господи. Амин. Помазвам те в името на Отца и Сина и Святия Дух за благословение, за изцеление и за вечен живот. Амин. Значи виждам бегач по пит на стадион. Бегач. Трябва да тичаш. Ще тичаш по стадиона. Да тичаш. Да, и освен това ми се дава тези думи. Бяга и лоте на душата. Ако не се оглежда и назад. Моля? Не се оглежда и назад в живота ти. Да, да. Аз бех такава, аз бех и на кой, каква си била, не е важно. Сега е важно. Да. Миналото го заражи. Изтри го. Да. Изтри. Затова значи беги лоте за живота. Защото ти си виси и седи и вика как беше по-добре, по-рано. Нали? Беше по-добре. Нали беше по-добре, по-рано? А, за много неща за те. Кога? За какво се упрекваш? Упреквах се за много неща. Спри да се упреквам. До тук, да. До тук. Да ви вярваш, че вече Господ ти е пустил грех. Не се връщай. Благодаря. Благодаря. Така. Като видам, че ама аз и много време се молих и нищо, и ако сега много по-вече, ще ти заглъхна цяло слуха, ще почна да чува само шумове, повярвай. Слуха закърнява все повече и повече, и накрая чува само шумове, не мама да разбираш дори какво говори това. Хайде да се помогнем само за Бойка и заедно. Голям. Господи, молим ти за Твоята любимия Бойка. Ти си предал кръвта ми и за нея. Ти си страдал и за нейните грехове. Ние сме човеки грешни. И тя е човек и е съгрешавала. И затова те молим, Господи, да я поросиш с Твоята кръв и да я очистиш от всяка неправда. Молим те, каквото ти е съгрешавало от майко, малко детенце до днес, прости греховете. Ето тя изповяда, че някога роптае и съжалява и се кае за това. Ние те молим, когато е роптала, каквото е изговорила да й простиш. Мир дай в душата и здраве на костите, и Господи помилвай я. Наистина живота е бил тежък на тия две деца. Останала съм аз, мъжа я зарязал. Господи, моля те сега да й помогнеш.
да укрепиш здравето и силите и да изцелиш краката и да нормализираш кръвното ненагане, да може да се идва на църква. Молиме те и целият духом и тяло. Молиме те да я освободиш от това негодование, от тая съседка, за която мисли, че и прави магии, но и да и прави магии, ние знаме, че на празна клетва Бог не изпълнява. На празна магия Бог не изпълнява. Но ако тя е дала повод и некои от следствите са я наранили, ние те молиме да изцелиш, а тази нейна съседка да я докараш до покаяние. За да може и нейната душа да се спаси, Господи, благослови сестра Бойка и изцели духа, душата и тялото ви. Амин. Едно синьо корице, пълно с вода и вътре едно бебче се смее. Ами грижи, много грижи, много се грижи. Гриви се за дъщери, за детове. Оставете гривите на Бога, бе, дайте ги в ръцете на Бога. Господи, молиме те да се стръгали на помилвая. Молиме те да се възстанови рамото й съвършено, да бъде изцелена и да няма никакви осложнения в ръката й, за да може да се използва дясната ръка. Господи, също така те молиме за доизчистване на очите й. След операцията ние те молиме и има някаква още мъгла, която трябва да изчезне оттам. Затова ние те молиме за твоето директно, твоята директна намеса в здравето на очите, за да бъде съвършено здрава, да може да си гледа работата, да чете твоето слово и да те прославя, Господи, и цели съвършено очите на страгаля. Дай съвършено духовно и физическо здраве. Ние те молиме и за нея. За Тодор, благослови го, помилвай го и защити го от лукавите духове. Мир дай в целия дом на дъщери и на целия и род. Амин. Значи една жена, ние прозорци, ама има едни такива сгради, които качели стените им са изградени целите от прозорци. Е такива огромни прозорци ми е тази жена. Очите. Да, знаеш, му казвам. Ако очите са здрави, цялото тяло е здраво. Внимавай как гледаш такива очи, защото оттам може да има проблем. Най-важно е пази от осъдителен дух, който е много разпространен между християните. Че вярващите не се съдат така като нас. Вярващите, о, гледайте, е, она не пости, тая па много пости. Еми, само намираме поводи нещо да се съдим. Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. За прощане на греховете ти, за изцеление на тялото ти и за вечен живот. Божият Дух да извърши и изцелени на очите ти, на ръката ти и съвършен мир да ти даде Господ. Амин. Да? Съсети един лък, опънат и стрелата се пусна. Някой може да го обтрябва, възможно, не? А ходи ли още при не. Аз сега чета един дядък Назари, как са се отделили тия старотилци първо от снятия, да се започне руснаци, защото руснаци се потаря. И се е започнала война, обаче това дядо Назари, аз знам, че много младежи ходиха в покаяне, си идвали при мен, оттам идвали при мен. Има решение на Светия Синод да се празнува Рождество на 25-ти. Какво има да философстват? Празнува, да и прославяме Бога. Ама не, не трябва да празнуваме на 6 януари. Има ли значение? Може ли някой от тия дете се препират да доказва с кога се е родил Исус? Дали на 6 или на 20? Ами не може да докажа.
Ама спорове и разправи, за да може да се разделят християните и да се кажат. И най-важното е да може да се възгордеят. Да кажат, ето ние раздуваме така и значи сме по-прави от другите. И като кажем, че сме по-прави, вече сме станали по-сили. Бог да го благослови. Радвам се, че вече не се занимавам. Брат Иване, казвай сега, как е? Но ще иска да взея една котка и обеша и го събуди. Като се спе, я зиждай път и она пречеш. Ти ми дух, нека те тормози. И мен не тормози. Старах, има ли някой желание да му го подарат? Защо ще ми е скрил телефона в подпис? Това е отдолу от Килима. Сутринта ми звънат, обикарам къщата, не, гледам по вас, знам, че не са го става. Не е бъдно! И чух по едно време там, че се звъни, дигам Килима, той работа от Килима по това. Играл си, е, заборял го и го скрил. Иска да ми каже, стига с този телефон. 300 телефон. Така и ти. Тега, наистина, не е редно, днеска си мислих, дали избирайте, че ви занимавам. Нашите домове трябва да бъдат какво? Олтари? Църкви? Не може ли потарах да се вкарах в олтар? Или? Не може. Обаче, аз съм се вързал и съм го вкарал. Той е потарах. Иначе е много послуша. Каквото му кажа, слушай, те едно, играеш си в една вечер, се обади само сега. Нещо пресари, че трябва. Отиши се, разбираме като човек. Обаче не е за нас ни куче, ни котка вътре. Извинявайте, може да имате и кучета вътре в апартамент. Не е редно. А ето, молете се Господ да го измете от дома си. Да му намери някакви клиенти. Се страни. Колко е годишни? Тя има две кучета. Четири ми. Много време се прави. Две кучета има. До 20 годишни. Е, извинявайте малко така отклонение за учебка. Господи, молим ти за брат Иван да го защити. Този ли честив дух, който се появява в дома, да изчезне в името на Исус. Молим те, Господи, да осветиш този дом. Ако има нечисти неща в този дом, посечина, сестра Мария и на брат Иван, да ги видят, да ги изхвърлят, за да не носят проклетия в домовете. Мир дай в дома им, Господи, здраве на костите. Молим те и за тебе, Господи, укрепи здравето и силите му. Мили се за него, мили се за това дом. Помилвай, брат Иван, употребявай го на Божията лива. Господи, продължавай да му говориш на сън, нощно и ден. Помазвам те, брат Иван, в името на Отца, Син и Святия Дух. За благословение, за съвършено изцеление, за вечен живот. Амин. Вторник се връщам от църква. Да. И се връщам до гардероба. Две бъвина кяпки. Викам, мажете, нема работа за това. Напуснете тук. И те изчезна. Противете му се и той ще гаже. Амин. Черно, малък с черт. Себе. Да немаш в къщата си некоя дреха с черешки кости. Кучко? Има дрехи, на които са нарисовани черешки кости. А, не, не. Не, сигурен. Очите. Очите има подобрение. Слава Богу! Господи, молим се за брат Димитър. Ти си изцелил и след по-добрени за хора, които последствие са намалени, зрели. И аз съм твой свидетел,
да ги царедиста на Сашка, която не виждаше, и ти ги цари, Господи, ти ги цари. Господи, сега сте молили за брат Димитър, ние идваме цялата църква пред теб и те молим Исусе да се започнем до него. Ето той изповядва, че има подобрение в зрението, но те молим за съвършено изцеление. Ако той те е молил само за подобрение, ние те молим за пълно изцеление. Понеже вярваме, че ти мощен и силен да му дадеш съвършено здраве. Господи, помилвай го, изцели го, благослови го, прегледай го на Твоя небесен скенер и отдали всичко това, което ти си угодно пред Твоя небесен престол. Също те молим, помогни му, ако трябва да очисти дома си и къща си от неща, които не са ти угодни, сила му дай да ги изпълни. Амин. Тачките на стъклото на кола и после виждам и една чаша по празмер толкова време в тази чаша. Пил съм, да. Но не е лошо да пиеш. Да, да ка ми православно християнче, да. Моркови от А пие ще изгледа до капта? След това ще пие. След това? А нещо долар, нещо целен бъде? Много болка ви свързвате с изправието, като се прочува. Ами, тук тя бе, сигурно, чувала за мокчето. Тя беше да си дума ни се пили. Какво беше там, освените в зелено? Тогава си колко трябва да бъде? 12, 13, не, тогава ще две или нещо такова. Обаче, тя пиеше и железна вода от Брезница. Добре, не винаги, ама ние си добре пред църквата и на чишма, то пише така, железна вода. По-ангъста е на планината и на по-добърка. И между другата вода пиеш и по една част на желез вода. Не е опасно, има капелка от здравеопазването, че е по-лето. И коприва, магданоз, трябва да ги ядеш на магданоз, да има цели такива. Един брат имаше, баща му правеше сок от магданоз. Нека машинка, когато пия сега е жив и здрав, няма това. Ами ние се молим, ако е това, ако е далака, Господ да те докосне. И каквото и да е, дали е далак, дали е... Спознах се с една жена болна от рак на мозък, от болницата с една жена. Болна от рак на костния мозък. Какво може да ми е? Каза, че вярва, че е болна. Иван ми се казва. Вярва се. И каза, че вярва е бърна, че колко е има слуза. А, може? И може, не, православна църква. А, да, добре, няма проблем. Може да се свържи с тебе, да, евентуално. Господи, молим Ти за Твоята рабиня, помилуй я, Господи. Ето, тя е болна, има проблеми с желязото. Хемоглобина, има болки от лявата страна, където се намира далака. Ние не знаем, но Ти знаеш и затова те молим да я прегледаш на Твоя небесен скенер. И ако има увреждане, Ти, Господи,
да извършиш безкръвна и безболезнена операция на тялото. Смили се за нея, помилвай, изцери я. Изцери костния мозък да произвежда достатъчно количество хемоглобин, достатъчно количество кръв. Каквото ти е съгрешила, прости. Помилвай. В името на Исус. Амин. Какво? Алилуйя. Трябва да пееш и да слави Бога Бога. Помазвам те в името на Отца и Святия Дух за благословени, за изцелени, за вечен живот. Амин. Господ да бъде с теб. Амин. Извинявайте се, че се закашляха. Казвай. Ще се молим за Иванка. Нали Иванка ли? Да. Господи, молим те за сестра Ели и да я помилваш. Тя уповава на Тебе, Господи. Но по една или друга причина Бокавия я атакува, я измъчва и ние те молим, Господи, да й даде съвършен мир на духа, душата и тялото. Да й цериш съвършено нежите. Молим те да й дадеш, Господи, да се радва в Христа Исуса, да се радва на спасените. Молим те да й дадеш, Господи, обмяната на веществата да бъде в нормални граници, да й цериш краката, да й цериш всяка болка и всяко страдание по тялото. Ако има наследствена обремененост и унищожение, ако срещу да има клетки за заклинания, разруши ги, Господи, в името на Исус, бъди изцелен. Помазвам те в името на Отца, Син и Святия Дух, за благословени, за изцелени и за вечен живот. Амин. Нема нищо. Добре. За малко, само днес ще бъдем по-мирателно. Брат Христо. О, брат Христо, извинай. Няма си извинай. За какво? Има подобрение крака ми, обаче за пълно изцеление на тази рана от 50 години, дето имам на левия крак, раната за здравява, но за пълно изцеление и пръсна, които са такива криви по наследство, Господ може и проклетиви наследствени да маха. Амин. Дома, общо казвам за краката, аз казвам конкретно какво е. Пената най-вече и изкривения пръс. Ти молим ли? Да, да, и да. Добре. Чакай да стъпим до тоя. Да не мога стъпим и пак. Господи, молим те за нашия брат Христо. Господи, всички ние сме пред Тебе едно тяло, родственици, както казва апостол Павел, и така едни за други се молиме и ние сега те молиме за нашия брат, да и цериш крака му, има подобрение, раната завехва, но те молим за пълно изцеление на крака му. Господи, помилвай го, ти знаеш, че той има още 7 области, една от които ти отговори, и в тия 6 области, Господи, ти да отговориш и да го радваш,
и той да свидетелства и ние да се радваме заедно с него. Моля те да му дадеш съвършен мир, съвършено здраве. Господи, употребявай го и го пази. Бронирай го срещу силите на тъмнината и не допускай лукав дух да го отклони от пътя на истината и на вярата. Благослови него, сина му, дъщеря му, брат му и целия му дом и род. Амин. Виждам католически свещеник. Католически свещеник. Католически. Аз Христо, четеш ли тия католическите? Четеш ли католически източник? Имам, чета католически новини, гледам в това време на време какво прави, какво проповядва. Да. Той всеки ден проповядва. Ама... Помазвам те в името на Отца, Сина и Светия Дух, за благословени, за изцелени, за вечен живот. Амин. Но напоследък не го чета, не? Трябва да видя. Добре, бе, нищо няма проблем. Панчо, кръста. Не, благодаря за, на Бога за това, че има подобрение в кръста и краката, но когато съм уморен или когато се отпусна или се унеса, макар и още будно състояние, дишането ми спира. А, дишат. Дихателните мускули заспиват. Господи, ето това е може би изключение с брат Панталей, но ние те молиме, ако това е физиологическо увреждане, да спира дишането му, когато спи, ние те молиме да го изцериш, да регенерираш дихателния нерв. Амин. И всичко това, което е свързано с дишането, амин, да го възкресиш и той да си, амин, диша спокойно. Амин. Както си направил всички живи същества да дишат и да се изпълват кислород и въздух, така и на него, Господи му помогни спокойно да диша през нощта. Ако това е нечист дух, който се атакува и се опитва да го души през нощта, ние те молим да, да свърниш този дух и да го свърниш от духа, от тялото му и от дума му. Господи, освети брат Пантелей, дай му съвършено здраве, укрепи силите му и те молиме за това изцерение на дихателните пътища. Изцери белия дроб, изцери трахеята, изцери, Господи, целия му дух, душа и тяло. В раните на Исус бъди изцерен. Амин. Помазвам те в името на Отца, Сина и Святия Дух за благословение, за изцерение, за вечен живот. Иди си със мир, Господ да ти дава съвършено здраве. Амин. Две думи. Телевизионна диета. Телевизионна диета. Част от крачна автомобилна помпа. Автомобилна помпа крачна има. Ръчна, пардон. Какво прави помпата? Диша. Тя поема въздух и после го нагнетява. Може би дихателни упражнения. Да, не искам да те пращам при йогите. Да. Не, аз с апарат дишам. Да. Не, ама става проче, не е лошо ти да правиш такива дихателни. Без... Преди да си легне. Рефлекса на мускули. Ама нема мускули, бе, Панчо, бе. Рефлекса е в ръцете на Бога. Ей, не се съмнявайте. Вчера слушах Дейвид Улкерсън и казва, много християни молят се и нема отговор на молитвите. И първото условие, да не ни отговори Господи, че ние го учиме как да ни цари. И му казваме, това направи, ова направи, а все едно той Бог не знае какво да направи. И цари ме Господи. Второто условие е да не ни чуе Господ, не че ни, той ни чува винаги, вика, но няма да ни отговори, съмнението и колебанието.
Ние се молиме за некој болен, а тој вика дали ще стане, дали нема да стане. А какво казва апостол Яков? Който се съмнява да не мисли, че ще получи нещо. Вярваш. Третото условие е, че ние искаме, Господи, моля ти се, дай ми мъничко подобрение. И това оскърбява Бога. Ама Той е Бог, който е сътворил Вселената, не може ли да ти се? И понеже искаш мъничко, така го и получаваш. Е, спомнете си, брат Христо каза да се молиме за малко дъжд. Мъничко дъжд и Той даде мъничко дъжд. А все едно, че Господ не може да даде много дъжд. А това означава, че го оскърбява. Не се съмнявайте. Моята болест е много тежка, моята не е тежка твоята болест. Само вярвай. За Него какво е? Коя болест е тежка за Бог? Тумор ли? Рак ли? Какво е тежко? Yeah.
чудничка, отечна вечноса. Евангелието от Йоанна, 7 глава. После това Исус ходеше по Галилея, защото по Юдея не искаше да ходи, понеже юдеите търсеха да го убият. Приближаваше юдейския празник разпъване шатри. Тогава му рекоха братите му, замини от тук и иди в Юдея, за да видят твоите ученици делата, що вършиш. Защото никой не върши нещо скришно, когато сам иска да бъде известен. Ако вършиш тия дела, покажи себе си на света. Защото нито братята му вярваха в него. На това Исус им рече: моето време още не е дошло, а на вас времето винаги е сгодно. Светът вас не може да мрази, а мене мрази, защото аз свидетелствам за него, че делата му са лоши. Вие идете на този празник, аз още няма да ида на този празник, защото времето ми още не се е изпълнило. Това като им каза, остана си в Галилея. Но когато братята му отидоха, отиде и той на празника, не явно, някакси скришо. А юдеите го диреха на празника,
и казва къде е онзи. Имаше голям ропот у народа за него. Едни казваха, че той е добър, други пък казваха не, но заблуждава народа. Но никой не говореше за него открито поради страх от юдеите. Когато пък празникът се беше вече преполовил, възлезе Исус в храма и поучаваше. И чудиха се юдеите, казвайки как той знае книга, която не се е учил. Исус им отговори и рече, учението ми не е мое на оногова, който ме е пратил. Който иска да върши волята му, ще разбере дали учението ми е от Бога или аз от себе си говоря. Който говори от себе си, търси своята си слава. А който търси славата на оногова, който го е пратил, той е истинен и в него няма неправда. Не даде ли ви Мойсей закона? Но никой от вас не изпълнява закона. Защо искате да ме убиете? Народът отговори рече, бяс те е хванал. Кой иска да те убие? Отговори Исус и им рече, едно дело извърши и всички се чудите. Мойсей ви даде образването, макар то да не е от Мойсея, а от отците, а вие в съботен ден. И вие в съботен ден образвате човека. Ако в събота човек приема образание, за да не бъде нарушен Мойсеевия закон, на мене ли се гневите, за гдето цял човек здрав направих в събота? До тук. Да, може да седнете. Настана празника на разпъване шатри и братята му, ето тук отново, тия, които се препират с братята му, трябва да кажем тия думи, че негови братя са всички негови братовчери. Йоан Кръстител, Исус Христос, Заведеевите синове, всички те са от един род и се наричат братите му. И тук се препират хората и казват, ето, това са Яков, Йосия, Симон и Юда, които ги е родила майката на Исус. Но има доказателства за една друга Мария, която е майка на Яков и Йосия, и това е записано и в трите евангелия. И така не се заблуждавайте, защото има проповедници, които се препират и казват, ето братята му са били там. Но това не са му братя. Аз съм му роднини. Мисля, че както и в Русия няма така дума, понеже е много дълга, то има такава дума, два юродни брат. Това значи братовчет, но те не го употребяват. Двоюродни, никога не казват, о, двоюродни, мой брат. Направо братя, братушка, братя и това е. Това го казвам, защото изпадваме в ерес, когато проповядваме това лъжливо учение. За тия братя на Исус. Те са от един дом, те са от един род там. Това са синове на втора братовчетка на Исус по майчина линия или на дъщеря на Йосиф от жената на Клеопа. Но понеже Йосиф не му е биологичен баща, не го приемайте, че това ги е родила Дева Мария. Защото като го приемете и го проповядате, попадате под осъждение. Попадате под осъждение. Запомнете го това, макар че тук и братата му казаха. Да, братата му и вика, ето тук пише.
И тук имаше един брат на времето, каза, да, брат Петре, ама тук пише. Ама викам, тук пише, ама виж какво пише тук по-надолу. Нали, другата част, това не е ли сина на Йосиф? Сина на Йосиф ли? Еми да, пише. То пише, вярвате ли, че той е син на Йосиф? Сина на Бога. Затова трябва тия неща да сме наясно, защото неучени, неутвърдени хора карват хората под проклятието, като ги учат да проповядват тия неща. И така Исус не отиде на празник. И им каза защо? Защото неговото време още не беше дошло. Техното време на целия Израел беше времето да се веселят на този празник, който Бог беше заповядал на този празник, да живеят в шатри. И това беше заповед от Бога да бъдат, да нямат, задачата е да нямат нещо, което да се коренат, да се закорават, както сега. То и сега е в Израел. И тогава е имало и Израел, къщи и така нататък в Йерусалим. Но духовният призив на хората е да не се поробват подземни къщи, апартаменти. Вие знаете какво става сега, с какви апартаменти, луксозно обзавеждане и така нататък. Което луксозно обзавеждане и които къщи нема да ги занесем на този свят, но българина е такъв, че той трябва да си направи първо къща, макар че притча пише, който реши да прави висока или голема къща, прави зло против себе си. Защото много хора, аз съм свидетел на такива хора, които направиха много големи къщи, обзаведоха ги, оградиха ги с хубави огради и наскоро след като успокоиха се и след това виждам на вратите им некролога на този, който ги изграда. Така поне в Долно Камарци има няколко души, които направиха много къщи, хубава къща. Един я направи отгоре даже салон за дискотека. Оп, некролог. Отиваме с сестра ми в Рударци и минаваме там през Марчаево ли беше. И някакъв човек строи много голема къща и вика, браво на такива хора, не им завиждам, да правят големи къщи. Отидахме на следващата година, викам сестро, ела да видиш нещо. Какво? Строителът на големата къща, некролога на вратата. За тая цел Господ е казал да се събират в шатри, да си спомнят за това, че излезнаха в пустинята, че живяха в шатри. И всичко това да си оставя в сърцата им, да не се прилепяват сърцата им към къщи, към големи. И сега тук се препират в България да правят небостъргачи. Нали, ние сме като че ли 100 милионата, не мога да се поберем в Софията, трябва небостъргачи да правят за София. Не знам. Ако София земетръсна област, какво ще стане с това небостъргач? Но явно хората имат много пари и искат да ги вложат некъде. Ще се радваме, нали, но няма да се гордееме с това небостъргач, да видим, ей, ние имаме небостъргач като другите народи. Това е света. И така Исус отива на празника някак си скришо. А юдеите го дираха на празника и казваха, де е онзи? И имаше голям ропот у народа за него. Едни казваха, че той е добър, други казваха, не, но заблуждава народа. Изпълнява се пророчеството на Самуил, на Симеон. Помните ли какво каза, когато го държеше като бебе в ръце? Той лежи за какво? Предмет на противоречие. Ето,
Тоя предмет на противоречие продължава и днес. Едни казват, добър е Исус, това други казват, нема го, други и какво става? И света се разделя в това противоречие и едни взимат страната на Исус, а другите взимат страната на Антихриста. Не може, хората казват, ние сме неутрални. Нема да станете неутрални. Трябва всеки човек да се определи. Ели взима страната на Христос, ели взима страната на Антихриста. Нема неутрални при Бога. Народното събрание има въздържали се. При Бога нема въздържали се. Ели вярваш или не вярваш? Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не вярва, ще бъде осъден. Ама аз съм неутрален. Нема неутрален. Нема неутрален. Ако не повярва, значи ти не вярваш. Какъв е това неутрал? Ако не повярваш, че Исус е Син Божий, това означава, че не вярваш, че е Син Божий. Така че неутрални не може да има. Чудиха се на думите му и казваха, как той я знае книга, когато не се е учил. Исус им отговори и рече, учението ми не е мое, а на оногова, който ме е пратил. Това е истината. Евангелието, учението на Исус е учението на Всемогъщия Бог, на Триединния Бог, на Твореца и Господара на Вселената. Това е учението на Исус и който отвърля това учение, отвърля Бога и го прави лъжец. И такъв човек да не очаква, че нещо ще получи от Бога. Отвърляш Евангелието, казваш това не е верно и после Господи цари, нема да си се. Нема да стане. Трябва да го вярваш това учение. Трябва да вярваш тия думи, които са излезнали от устата на Бога. Ако искаш да получиш каквото и да е. Нали, одея ви казах, че една от причините да не получаваме и церени, и отговори на молитви, това е съмнението. Съмнение. В нас идва съмнение и кой ни носи това съмнение? Ние ли? Дявола. Разберете го това. Това не извира от вас, не от мозъка ви. Идва от дявола веднага, щом трябва да кажеш, нали, да представиш нуждата си, Господи, изцери крака ми. Ама дали ще го изцери? Идва дявол и си, ами, нали, може моят проблем да е много тежък. Има ли тежък проблем за Бога? И това трябва да го запомниме, за да може да различаваме фалшивите пророци, фалшивите учители от истинските. Който иска да върши волята му, ще разбере дали учението ми от Бога или аз от себе си говоря. Който говори от себе си, търси своята слава. А който търси славата на Онова, който го е пратил, той е истинен и в него няма неправда. Идват лъжепророци и ви пророкуват, но ви казват, за това пророчество струва еди колко. Или го правят със цел да се прославят в целия свят и търсят своята слава, фалшиви си. Търсят своята слава. Който търси славата на Отца, Сина и Святия Дух, който търси славата на Исус, той е истинския. В него няма неправда. А то се усеща и в проповедите, и в поученията, какво търси. Не даде ли ви Мойсей закона, но никой от вас не го изпълнява, защото, защо искате да ме убиете? И тук народа започна отново. Бяс имаш, кой иска да те убие. Ами искат, искат да го убият и той знаеше какво искат. Отговори Исус и им рече, едно дело извърших и всички се чудите. Кое е това дело? В предните глави ние знаеме какво дело извърши Исус. В капалната Витезда. Там имаше един от 38 години болен. Исус му каза, в събота вземи
постелята иди у дома си. И те настръхнаха срещу него, той човек не е от Бога, и решиха, че трябва да умре. Един човек болен от 38 години, Исус го изцерява и те решават, че доктора и целителя трябва да умре. Представете си, докъде е стигнала тъмнината в главите на тия хора. И за съжаление, в главите на много хора още тая тъмнина не е вдигната. Те са готови да убиват, когато става въпрос за нарушаване на събота. И какво им каза Господ? Съботата е за човека, а човек не е създаден за събота. И затова искаха и търсеха да го убият. Какво търсят? Повод да го убият. По-късно ние в Откровение четеме, че убийците ги очаква огнено езеро. Очаква ги втора смърт. Има едни в 13 век в град Лион има една християнска община, се казва Валденските не сираци, а нещо друго беше. Валденските сиромаси, мисля, че беше. Това е един французин, който е доста богат, иска да му се преведе Библията на френски език, защото се служи по църквите на латински, народа не го разбира латински език. И той образува една община, която започва точно да живее по делата на апостолите, по деяния на апостолите, по посланията, съобразяват се с посланията и тая община има голям успех в Лион. И този Валденс, между другото, в техните там писания е записал: не може жив човек да осъди друг човек на смърт и да не извърши грях за смърт. Не може. И затова Европейския съюз сега смъртната присъда е отменена. Само Бог може да определи и да осъди човек на смърт. Но по-надолу те казват: не може човек да прокълне друг човек и да не извърши смъртен грях. Нека помнат всички, които кълнат. Какво казва Исус? Не кълнете, а благославяйте. Ами като кълнеме някой да пукне или да умре, какво е това? Какво е това? Ами ние сме убийци. И аз съм свидетел, ето казвал съм го много пъти. Моята съседка в Долно Камарци имаше 4 деца. И тя постоянно по двора викаше да изпукате, да изпукате, да изпукате и 4-те деца си заминах. Какво е това? На убийство. Друга, един мой братовчет, Иван Велев. Жена му да пукне, да пукне, абе, Динке, ще пукне, а после ще ми се оплакваш. Нема да ти се оплаквам. Той отишъл с кравите, да пасе кравите там и както си е легнал, така е заспал. И сега ме среща, когато Иван беше жив, прегне ми си магарето, иде ми си на нивата, никой не ни чува, сега няма кой да ми помогне. Еми, нали това искаш и ти? Какво искаш? Еми, ти постоянно викаш и да пукне. Ето не ме от това е умрел. Еми, от това разбира се. Ама как може от една дума? И може. Затова трябва да внимаваме какво говорим, защото в думата има живот, има и смърт. Има и смърт. Да не би да станеме убийци, като кълнем. И аз проклех моите директори, тормозиха ме,
Аз съм ви казал, случай, връщам се от Египет, трябва да попълна там един протокол. Причината, поради която са се явили тия повреди в мотокарите, и аз пиша, поради немарливо отношение към изпробването на машините и експедицията, се е стигнало до там да се излагаме в Египет нови машини, да не мога да ги пусна. И веднага след два дни директора ми пуска заповед, поради немарливо отношение към работата, Петър Велев отива на втори разряд. Поради немарливо отношение да се сетя, защото той е експедитора, който ги е експедитор, директора му е кум. И по този начин аз го зле поставям, ама какво да го зле поставям? Това е истината, аз не мога да лъжа, че машините са били в идеална изправност там. И продължиха да ме наказват една втора заповед. Аз отидах при него и казвам, кажи, какво си, защо си ме наказвам? Абе, аз съм директор, да наказвам, па ти оди и се оплаквай където искаш. Ама нема да хода да се оплаквам, кажи ми, защо си ме наказал, за да мога да се поправя. Какво съм грешил да се поправя? Абе, гледай си работа, нема да ти обяснявам на тебе. Ти си ме псувал на майка. Ме кажеш, съм псувал на майка, аз съм християнин, не псувал. Това не е верно, това е клевета. Един ден, двамата директори, като идеха по пътеката и аз вървам срещу тях, и понеже това тормоз до там ми стигна, ама ето, дълго търпение си искал на нас. Господ не може да ме защити. Защити ме. И аз срещу тях. Проклети да сте! И се стреснах. И той един я каза така, главата си разтърси, явно го удари. Вечерта се моля, Господи, да не им се случи на директорите, моля ти се, почувствах се като убиец. И сънувах сън, че стрелям по тех с един пистолет, бам, бам. И викам, Господи, уби ги, не бой се. Извадил съм куршумите от патроните ти. Само гърмиш. Нема нищо да им се случи. Но писанието казва, внимавай и не притеснявай, довица, ели сираче, да не би да викнат към мен и да направя жена ти довица и децата ти сираци. Внимавай, внимавайте с вдовиците. Да бъдем внимателни, за да не попаднем по ударите и после, олина, откъде ми дойде това? Един ден долу камарци, сега като дадаха нивите, хората си влизат в нивата на баща му, на дедо му, там, нали, има си документи, има си скици. Обаче един тракторист, който му е дадена там една нива за лично ползване, отива тая жена, една вдовица там и казва, ето ми скицата, това е моята нива, това е нивата на баща ми. Махай се от тук! Махай се! И си оре нивата там. И тя се нала на слога и плаче жената. Вдовица! След малко идва началника на гарата с един мотоциклет, тива при тракториста и вика, съжалявам много, влака прегази сината. Е, това е действителен случай. Не притеснявай, вдовица. Не. Къде си тръгнал да ореш там и да взимаш на вдовицата нивата? И други много хора са пострадали по тая причина. И така, нека да внимаваме, защото това, което Исус им каза, се оказа вярно, че искат да го убият. И го убих. Разбира се, чрез ръцете на беззаконица. И го убиха, да не би и ние
да внимаваме за тия думи, защото Исус е дал едно много страшно предупреждение за тия думи, имаш бяс, не си нормален. Помните ли тия думи? Да. Матея 5 глава. Ако некои нарече брат си безумен, без причина, виновен ще бъде за гената огън. Виновен ще бъде за гената огън. А знаете ли колко често в речника на българите има абе, то остави го, то е откачен. То е ненормален. То е ненормален. На една сестра, дъщеря има проблеми, психични проблеми. И аз я питам, абе сестро, ти викала ли си на някои хора, че са ненормални, че са... О, любимата ми дума беше то откачен и он е откачен. А сега, разбирате ли какво става? И тия фарисеи бяс имаш. Защо има бяс? Защото не иска да се покори на тях. Защото чудът се на учението му, чудът се на учението му, откъде знае това, всичко знае и накрая бяс имаш. Мойсей ви даде образването, макар то да не е от Мойсея, а от отци си. И вие в съботен ден образвате човека. Ако в съботен ден, ако в събота човек приема образание, за да не бъде нарушен Мойсеевия закон, на мене ви се гневите, за тето цял човек здрав направих в събота. Вместо да се радват, те се гневат до това, че този човек от 38 години болен, вече е здрав. Но бих попитал всеки един от тия защитници на закона. Ако този човек беше брат му, или беше сина му, щеше ли да иска да убие Исус? За това, че е изцелил сина му. Защото когато става дума за другите хора, ето че не можем и не изпълняваме тая заповед, обичай ближния както себе. Молехме се за едно момиче, което лекарите беха и отписали, всички професори беха казали, че не може да бъде изцелена, скоро ще си премине. И тогава едни сестри се събрали там, поканили бабата на момичето и започнали да се моли, молят, Господи, прибери си я, за да не греши. А това момиче е 9-ти клас, ученичка беше. Прибери се, да не греши Господ. И аз срещам една от тия. И тя, бабата викала, Господи да бъде волята ти, Господи да бъде волята ти. Те, прибери се, Господ. И срещам тая, дето е предложила да се молят, прибери се, тя има син, имаше син, 17-18 годишен. На пазара я срещнах и казвам, сестро, може и да дойдем у вас да събереме, да се молиме. За какво, брат? Ами, Господ да си го прибере, Любчо. Кой, бе? Ми сина ти, бе. И защо? Ми да не греши, бе. Ти нали си предложила там да се молят да не греши това, момиче да си го прибере. Изгледаме така накриво и после не ме поздравява тога. Новородена, кръстена със Святия Дух, вярваща, когато става дума за детето на друг, да се го прибере. А когато е за нейния син, знае какво трябва да се молиме, да го изцери. Нали? Ето ги, същия квас. Същия квас. И тогава е бил такъв, и сега е такъв. Или пък не от нашите. Нали? Какво казаха и учениците? Иоанн. Срещнахме един човек изгонва бесове, но му запретихме. Защо? Защото не върви с нас.
Той не е от нашите. И сега е също. Не може тия там на боли на ливада, нали, чувам да говорят, това е най-неправилната църква в България. Най-неправилното събрание било на боли на ливада. А хората се обаждат, ето онзи ден се обадиха от Монте Карло. Брат Петре, ние сме тука българи, събираме се и слушаме вашите предавания и се молим за вас, Бог да ви благослови. Насърчаваме се, обаждат се от Америка, от Сан-Франциско, от къде беше други градове. Събираме се, слушаме ви, молиме се и затова ви казвам, мили брати и сестри, нека да бъдем малко по-дисциплинирани, защото ето тая естрадна певица ми се обади сутринта и каза, бе, брате Петре, на вашите събрания слушам ви, гледам ви, насърчавам. Ма нещо, дисциплината не е много... Не е много добра. Между другото казва, аз съм учителка. Аз съм учителка. И представате ли си в един клас така да се обаждат, без никой не му дава думата на ученика, а аз ви наблюдавам, стават от себе, почват да говорят, нито си им дал думата, те си говорят, други шушукат там, роват и чантите, излизат, влизат. За излизане и влизане няма да бъде като в училището, нито в казармата, който бързаш ще излезне, друг който е закъснал ще влезе, но е редно да знаем, че ни гледат по целия свят. Гледат ни по целия свят и казват, леле тие българи, там няма никакъв ред и никаква дисциплина. И така, брати и сестри, до тука, нека да внимаваме какво говориме, защото ние сега говориме, четеме тука за Исус и знаеме кой е. Но ако ние говориме по адрес на някой пастир или някой владика или някой там епископ, и казваме, той не е вред, той е предател, той трябва да го убиеме. Ако говориме така, ставаме убийци. Ставаме убийци. Дори да е предател, дори да ме е предал, какво трябва да направя? Да му проста. Да му проста. И като му простиш, си свободен. Защото ако мисли за отмъщение, това вече е духа на Антихриста. Той ще те обработва, а писанието казва, не си отмъщавайте, възлюблени, отмъщението е мое. Така казва Господ. Той ще отмъщи. Ние трябва да се въоръжим с търпение и с дълго търпение. С дълго търпение. Трудно е, но с Божията помощ може, защото от време на време аз съм се чудил на това колко зъл съм и колко гневлив. Чудил съм. Нали, казвал съм и примери. Удра по тезяпа и казва, там един партийния секретар на монтаж. Бесяваме твоето спокойствие. Бесяваме спокойствие. И аз се радвах на много големо спокойствие. Но един ден там една краниска нещо отгоре ми говори, че няма да стане това, няма и аз като се развиках, като се качах горе, че те първо от крана, ама викам и креща, викам, леле, това аз не съм. Това аз не съм. Нека да се огледаме и си спомним, дали ние не сме избухвали. Какво е това? Задачата на дявола да ни изкара от равновесие и да си загубиме мира. А ако оставиме, ни можеме да печелиме нещо от гнева, ни можеме да се представиме, че сме много добри, като се караме и викаме. И по-доброто е да премълчим. Тогава сме победители, а не когато се налагаме и крещим. Тогава. А когато крещиме сме какви? Победени. Отивам аз при един свещеник Иван Михов на времето. Той идваше в Долно Камарци
служеше там от Света София и в Долно Камарци, викаме, бе, извърших голем грех. Искам да го изповядам. Кажи го, ела тук при Волна, там при Волтара. Кажи сега, какво толкова си се грешил. Абе, викам, проклех директорите. Той се усмихне. А, те си заслужават. Разбрахте ли ми какво става? Абе, не си заслужават, бе. Не заслужават да ги кълнаме. Заслужават, защото теб са те направи втори разряд, а мен първи. И аз съм минал по този път. За разбрахът съм, християни почнаха да ми намаляват разрядите и ме докараха до първи разряд. А какво казва Господ, ако това се случи или т.е. апостол Петър, Божието Слово, какво казва, ако ние мъничко пострадаме заради Господ Исус Христос, какво трябва да правим? Да отдадем слава на Бога за такава участ. За такава участ да прославиме Бога. Обаче нито свещеника, нито аз прославихме Бога, ми гърмиме и кълни. Съжалявам. Но ви казвам, оставете се Господ да разреши проблемите, когато имате проблеми с хората, с съседите, не се налагайте и ще видите, че Той ще ги разреши много по-добре, отколкото ние. С братци, с сестрати, с чичоти, с войчоти. Остави Господ да разреши проблем. Добре, сега ще се молиме. Има доста бележки. Преди това ще ви прочита едно писмо. Здравейте, пише Витане от Швейцария. Искам отново да напомня за вашите молитви. Имам голям напредък в лечението, но все още проблемът ме мъчи, особено около очите. Ако може, помолете се също и за моя съпруг, казва се Ото. Нека Господ да го освободи от цигарите и от гнева. Брат Петре, аз мога да ви разкажа подробно за Лурд чрез моя пътепис Лурд отворена врата към другия свят, който вече 10 години се чете с интерес. Ще го намерите много лесно в интернет, като напишете еди какво си. Google, Таня. Бях там 5 дни. Преживяването е за цял живот. Поздрави за всички брата и сестри от молитвеното събрание. Гледам ви редовно и се моля заедно с вас. Да сте живи и здрави, ваша сестра в Христа Исуса, Таня Шелхорн. Тая жена беше в едно страшно състояние, медицината не може да помогне, в Швейцария се лекува. Кожата й набъбва, напуква се и не могат нищо. Дерматолози от целия свят се мъчат нещо да помогнат. Прати това писмо, почнахме ние да се молим. Ето виждате, че само около очите вече е останал този проблем. Слава на Бога! Но ето, видите ли какво става? В Швейцария ни гледат и ни слушат и се насърчават и ние като се пазариме и се караме, се излагаме и в Швейцария, и в Франция, по целия свят. Ще се молим за тази наша сестра да се махне тая болест и от около очите й. Сестра Таня. Виждате ли тук, преди време чете думите на Господ Исус Христос. От човек си слава не приема. Да. А ние пеем тук. Слава, слава на Исус. Как да го разбирам? А виж го. Няма противоречие. Аз знам, че няма противоречие, но да се изисква да просто. Това е като месец да ръжи. Кога не приема слава?
Преди малко дойде тук един младеж, се пътува, къде беше, за Германия. Брат Петре, ти си това, ти си онова, ти си гадаличка ми ме лъскае. И към млъкви, не ми говори повече. Това нещо Бог не го приема. Ласкателството не го приема го. Когато се прави с интимна мисъл, слава Тебе, слава Тебе, дай ми Господи сега 5 лева. Разбрали ми? Разбрали. Е, такава слава Господ не приема. От фарисеите имаха такава слава, нали? Ти си такъв, ти си, накъв и така. Това на друго место пише, с устата си благослава, с сърцата си така. И он е младежа. Учителю благи. Защо ме наричаш благ? Защо? Това задача. Учителю благ. Един Бог е благ. Един Бог е благ. Защото да бъде милостив, когато му зададем въпроса. И когато ние се молим, Господ да не ни разкрие кирливите ризи, Той няма да го направи. Не се бойте. Но ако ние сме упорити и се налагаме и се закоравяваме в греха, в крайна сметка Господ ще го направи. Спомнете си за или много време Господ го е предупреждавал. Предупреди го чрез Самуил. И той продължаваше да казва на синове, синове мои, не ме излагайте. А знаеше какво правят синовете. Знаеше, той имаше власт като баща. В Израел бащата е закон, не като при нас. Синове мои, и Господ прати един Божи пророк и му каза, бях обещал, че твоето потомство ще умира в дълбока възраст, сити на дни. Но сега няма да бъде тъй. Двамата ти синове ще умрат в един ден и твоето потомство ще умира в средна възраст. И сега някой казва, това не може да бъде. Това е Стария Завет. Нема Стария Завет, може да се препира с Господ. Има ли наследствена обремененост? Еми има. Заради или цялото му потомство умира в средна възраст. Така го казва Господ и хай. Кой може да го промени? Може ли нещо, брат? Кажи. Искам много малко да спрехме на това кълене. Мисля, че това е дух. Мисля, а ти ще кажеш. Да? Ето във Франция ми откранах в колата. И минаха няколко месеца и аз вече просто викам, от мен извиваме, ще почва да ме мъчи. Викам, че ще ли ме седна на това? Не, Господи, моля те, прости ми. И става една борба вътре в мене. Да прокълна или да не прокълна. Скоро ходих при майка ми. И майка ми усъмнила се, че някаква комшийка е влиза, че прави магии, че такова. Тя верно се занимава там с окултизъм. Тя ще чини и с тази глупости говори, че от дома и дома и идват извън земи, така нататък. Как ли? И тя се усъмнила и я прокляла. И като я прокляла, она се чукала крака. Обаче минава се месец-два, майка ми също си чупи крака и сега страда не може да се оправи съвсем. Викам, кой ти биеше пред устата, викам, кой ти биеше пред устата да кълнеш? Така спокойно се живееш, въпреки 7 години идваше тук на църква. Кой ти биеше? Ама вика, ти не разбираш. Просто ми издържа вече. Отвътре ще избухне в мен, просто не издържа. И аз сметам, че това е някакъв демон. Ами демон е, разбира се. Дявола ни кара да кълне. Изважа от това си, да не можеш да издържаш повече, да кажеш, аз видях каква голяма борба станава в мене. Боже, прости, Боже благослови. Ама как Божия дух ще ни кара да кълнем, бето? Желание е да отвърнеш на злото с зло. Да, това е супер омраза някой процес. Да Господа, аз си да се въздържам и да дотърпея, тако е да казвам, че да не е. Това е липса на смирение и какво има
наличие, гордост. Как може на мене да ми прават магия? Как може на мене да ми разбият апартамента? Ви може, разбиха го и беха направили така вътре. Какво търсят, не знам. Полицаите казаха, търсят злато. Е, викам, тук няма да намерят злато. И какво да правя? Седнах в хола и почнах да се радвам. Викам, Господи, да са живи и здрави, аз им прощавам, прости ми ти. И започна радост да ме изпълня и аз се радвам. Викам, ако някой ме гледа сега, апартамента ми е разбит, аз се радвам, викам, слава и славя Бога. И славя Бога, викам, слава Тебе, Господи! Значи не ми е трябвало този лаптоп, да не го хода по село там да пиша ми, да си чета Библията. И намери се веднага и монитор, всичко се намери и слава на Бога. И какво? Ако бех се ядосал, ако бех клел, какво ще се да става? Кажи, брат. Понеже става въпрос за слава. Да. Бог приема славата, че го слави за това, което е Той, а не това, което ни направи. Слави го за това, че е Бог, който създава, всичко създава има. А каквото и да става, ние го славим за Той. Той е. Той е. А каквото и да ни постигне, слава на Бога. Вижте, последните думи от молитвата на пророка Авакум. Защото ако и да не цъфти смокинята, нито да има плод на лозите, трудът на маслината да се осуети и нивите да не дават храна, стадото да не да се отсече от огадата, но да няма говедата в оборите, аз пак ще славя Бога. Той е който е навсякъде. И Той приема, когато ни го славим за това, което е. И за това, че ни е спасил. А дали ни е дава добро или не, няма значение това. А ние го славим, понеже ни дава добро. Ако остане нещо, което по наше предзека не е добро, няма да го славим. И това ето тук е примерът на Йов Богът. Само доброто ли да приемем? Ами злото той го дава. А защо го дава? Това е негова работа. Но той го дава. А така пише слово. Ами като пишеш да го славим, каквото ни да принесе слава на Бога. А ние го славим, ако не даде добро. Ако не даде добро, ама за какво да го славим? Това е повинен. За доброто благодарим. Човеци се славят само ако получава нещо. А когато идва зло, пак да благодарим. Да. Защо? Защото пише добре, че ми стана зле, за да ми стане по-добре. Да. Така е. Стане ми зле, за да ми стане по-добре. Без Божията воля нищо не става в този свят. Да се молим за изцеление на Снежанка, за изцеление на костите, диабет и други. Бог да се прослави. Амин. Димитър Ярчев, за изцеление на очите и на зъбите. Амин. Да се помолим за сестра Йонка, за вразумление и за брак. И за брат и ангел, за пълното му покаяние и да откаже цигарите. Нема да стане само с една молитва. Сестра Розалия ли ги предлага? Къде си? Трябва да дойде ангел, че тук да седне и да обещае пред Бога и да направи усилия. Такава молитва, дето ние нищо не правиме, никакво усилие и правиме Бога слуга. О, Господи, освободи от цигарите, освободи от алкохол, и ти нищо не правиш, и пак си павкаш и си сипаш
рекийката и викат Господи, освободи ме. Ви нема да те освободи. Няма да стане. Само занимавате църквата е с такива хора, които ще дойде тук, ще се молиме за него, ще фърли цигарите, няма да купува повече, ще направи усилие и Бог ще го освободи. Кажи, брат. Когато водите някой човек болен от дювет, придружавате го до лекар, нали защо? Ами дойде той болен тук да дойде при лекар. Ми да, да си дойде при лекара, а ние отдалече. Обаждаме се на професора, доктор Черков, тук има един болен от сърце, долу камарце, ако можеш да го изцериш. Еми това правиме. Разберете ме, не че имам нещо против тия хора. Сега за вразумяване на Йонка. Йонка, на мене Господ ми каза с Йонка да не се занимавам повече. И аз си го казах. Един път, втори път, сънувах я, че е мъртва, духовно мъртва, един път, втори път, не се занимава с тя. И тя има сън, виж какво ще ти се случи. Настава страшен мрак, такъв мрак, че не може, дето викат да пипнеш, да си видиш ръката. И тя се разпасува на парче, става на парчета. И Господ и говори, и чува Исус и говори. А ако не се върнеш от този път, е това ще се случи. И ние продължаваме да я вразумява Господ. Еми да я вразуми, ама тя да се вразуми. Да се върне назад. Да зареже греха. Господи, Вседържителю, блажен е онзи, който се надява на Теб, амин. Ще те възхвалявам, Господи Боже мой, от все сърце и ще става името Ти вечно, защото Твоята милост към мене е голяма и Ти избави душата ми от преизподнята Псалом 85. Моля Те, Господи, помилвай ме, мен, моя дом и моя род. Благодаря Ти, слава, слава, слава на името Ти. Амин. Искам да се помолиме за моята дъщеря Силвия и двете деца. Заминават за Австралия. Пътуват в събота със самолет. Амин. Се молим и за тия душички, Господи ги опази от самолетни катастрофи да пристигнат живи и здрави в Австралия. Нека и там да има наши брати и сестри. Сигурно има много българи. Брата и сестри, да се помолиме на Господ за изцелени на Николай и моето изцеление, нали? И моето изцеление, Цветанка. Да се помолиме за изцелението на Мария от женски органи от миома. Също така за изцелението на Белядро. Изцелението от анемия, от диабет, високо кръвно налягане. Тя ходи благодаря в старостилната църква. Да се помолим и за баща ми Тодор за напълното изцеление на от сърцето и изцеление на гениталите му за изцеление и нещо на кръвта му, на кръвното налягане и за изцеление на краката му, благодаря и за мен.
за Ели. Бог да ме благослови, да се смили над мене, да ми подари семейство, работа и изцеление на гениталите. Амин. Милост Господи за сестра Ели. Моля, брате и сестри, да се помолиме за внука ми Петър. Бог да му намери подходяща работа и за синовете ми, снахи, внуци, за силна вяра към Бога, за спасително покаяние и взаимна любов помежду и. Амин, сестра Мери. Подкрепете ме в молитва, имам силно главоволие, проблеми с сърцето, високо кръвно. Нещо проблеми с стомаха, изкривен гръбначен стълб. Кашимото ли е това? Хрема и вирус. Покаяние за сестра ми Кана, зет Георги, племенник Ичко, племенничка Виолета, съпруга и Пламен, и дъщеря и брат Васил и Ангел. Гердин предлага тия нужда. Юлия, 89 години. В петък е опериран от рак на матката. Преди операцията се отрече по мирния договор. Молитва за пълно изцерение. Амин. Независимо, че 89 години Господ е може да изцери. Семейството ми страда от магии. На друго семейство, които ни разединяват, магиите ни разединяват, а хората ни обират дълги години. Ни ограбват и обират. Ами не се съединява, а разделяйте ви хора. Как ще ви разделят магиосност? Обичайте се, казва Господ. Жената се покорява на мъжа, мъжа да обича жената, магиите нямат сила. Обаче жената иска да командва мъжа, мъжа не иска да я обича, защото тя го командва, и комшиите са виновни, защото ни правят магии. Изпълнявайте Божието Слово, никакви магии, какви магии, хиляди магии да ти правят, ако изпълняваш Словото Божие, те по-големи ли са магиосниците от Бог? Колко пъти говорим и брат Димитър няколко пъти каза: пазете се от грах и няма да имате проблем. А вие грешите и после комшиите са ми виновни. Има ли грах, тогава магията действа. Ако една сестра отиде и изгреши с мъжа на комшийката и комшийката ви направи магия, магията ще ви удари. Но ако си седи в дома и си гледа и си обича мъжа, никаква магия не може да докосне. Магията се връща на главата на магиосник. Това става. В петък 20 октомври имам съдебно дело. Бог да има милост. Аз съм вдовица с две деца. Да не ми вземат дома. Амин. Заканват ми се. Закалмат ти се, има такива мутри, които идват и свалят багажа. Господ да се смири, да покаже милост към вас. По милост предстои ми държавен изпит, Бог да ми помогне ваша сестра и да има мир в дома ми и да има единство.
Брати и сестри, молете се за единство в дома ми и малките, които са на 20 години да помагат с физическа работа. Това е голям проблем за сега. Господ да ни накара, Господ да ги накара да работят. Не сте ги учили от деца да работят. Глезите ги до 20 години и после Господи накара ги да работят. Господи накара ги да работят. Еми как ще ги накара да работят? Знаете ли какво пише Исус син Сирахов, там една неканическа? Синко, предпочитай да умреш, отколкото да просиш. Предпочитай да умреш, отколкото да просиш. Еми, няма да умреш и няма да просиш, ако работиш. Ако те мързи и не искаш да работиш, и отигаш до просия. Млад бех, остарях, не видех праведния изоставен, нито потомството му да проси хляб. Защо? Защото праведния е научил потомството му да работи. Ако го учил, нема проблеми. Нали, имаше един брат, тук учеше, като останаха проблеми, напускайте работа. Господ казва, враните ни сеят, ни урат, ни работят, Господ ги храни и хората напуснаха работа и после се чудат какво да правят. Чудат се и той проповядва, напускайте работа. И как ще напускаме работа, като Господ казва, с пот на ченото ще си изкараш прехрана? Не може. Апостол Павел казва. Ето, за себе си говори. Нали? Че с тия ръце работехме, той е работил палатки, та ние да се издържаме и на тия, които са в отеснение, има болни хора, и то не могат да работят, да помогнем на тях. Не можем, ето тия хитреци, които ги мързи да работят и после, оле-ле, вие сте лоши, вие не ни давате, ми какво да ви даваме, даваме и аз ви казвам, че Господ ме изобличи на Сточна гара, защо им даваш на тия пари? Здрави, прави мъжена по 3-40 години, оле, умирам от глад, дай ми 20 лева. Ами ще одиш да работиш. Ама нема работа. Еми нема. Има работа. Не е верно. Има работа. Онзи ден на село бех там един. Ами дай ми пари да си купа. Здрав, прав мъж на 3-40 години. Ама нема работа. И питам там един, който гледа овци, нали, жене. Питам жена му. Абе, викам, справят ли се? Абе, не искат да работят, викаме. Давам им по 20 лева надница и не иска да бъде дърво. Е, там седат кафенето и просят. Дай ми 5 лева да почерпиме с едно кафе. Мързеливи хора, мързеливи. Ама ти знаеш и той колко получава, колко изкарва. Ми фани се и ти, ори, там и изкарвай. Отиде един брат в Америка и му дават работа. Царство му небесно. Наш брат, българин, има хотел-ресторан и му дава заплата $800 плюс да спи в хотела и да яде в ресторанта без пари. И той си дигнал там и се върна. И аз му казвам, защо избег? Ма ти знаеш и па той колко получава. Абе, българино! Той колко ще да получава, бе? Човека ти дава, ем пари ти дава, тия да си ги спестяваш, ядене в ресторант. А ти знаеш, вика, па той колко получава. Добре, други нужди, ако има, казвайте, тия ще се моля. Кажи за Саша. Да, вчера
вчера ми се обади майката на Добринка, ако си спомняте, дето се молихме за момиченце, дето с Сандра бяха в детската онкология с левкемията, тока докторите бяха описали, но после се отвори врата, отидоха в Германия на лечение, всичко вървеше наред, те трябваше вече да се приберат, но стана някакво осложнение. И в момента Добринка е в реанимация, са затруднено дишане и течало кръв от устата. И майката се помоли да се молиме за нея, Господ да изведе отново, да й даде живот и изцеление. И да се молим и за тях, Господ им даде сили да издържат до край това изпитание. И още една нужда, още две искам да предложа. На Сандра учителката по български език е и откриха тумор в мозъка. Господ да покаже милост към нея, да приведе към да даде спасително покаяние и да даде изцеление. И другата нужда, Сандра я боли крака. Не си спомним левия или десния, ми каза да се може Господ да бъде да попърна. И леви крака. Добре. Брат Христо. Съвсем кратко. За България. За България да се молим. За сиромасите, за безработни, за нищи, малоимотни, за защита от всякакво зло. И Господ да промисли, няма да му обясни. Му даваме каква, а подходящи климатични условия през зимата да могат преживеят сиромасите, които са безпокоени. Да се смени Господ на сиромасите. Подходящи. Само, че казаха по телевизията, че там от под труда там нещо, нали, има работни места и никой не иска да ги вземе. Не искат да ги вземат. А ние се молиме за тия безработни, дето не искат да работят. Бог да ги снабди. С какво да ги снабди? Да ги снабди, да вземе от другите, дето работят и да им даде на мързеливите. Може некото да искат да работят, но да не могат да работят. Ама има и такива, които искат и не могат. Но има такива, дето могат и не искат. Не искат да работят. И ние за тех не можем да се молим. Защото Господ е казал, който, Святия Дух, чрез апостол Павел, който не иска да работи, не трябва да иска да яде. И като дойде тук и не искам да работя, ама дай ми 100 лева, че ми трябва да ядене и няма да ти дам. Отивай да работиш. Има хора, които наистина не могат, болни са, имат проблеми и те трябва да живеят. И да се молиме Господ да им даде здраве. Добре, други нужди, цеска се. Сестра Гинка ми се обади. Питвах насам, че пак е заболял кръка много. Тя кой? Гинка, къде си теж тук е Гинка? Гинка, краката пак е болят. Пак е заболял тя в понеделник, нали, тук слави болно спочна гара, че е минал кръка. Ама каза ли, че не трябва да роптае? Не съм ни казал. Не си, ама и кажи. Нали ви казах миналия път? Всички тия, които ги болят левите крака, ги болят, защото роптаят. И всички тия, които ги боли кръста, защото мрънкат и роптаят. Това е причината. Значи, които ги болят краката, спирайте да роптаете. Роптаете против мъжа си, роптаете против началник, роптаете против пастира, роптаете против комшият, роптаете против жена си, роптаете против мъжа си. Господ мрази роптанието, запомнете го. Изтреби ги и ги изби израелтяните там в когато почнаха да роптаят. Тоя Мойсей ни докара тук, за да ни измори от глад. Айде вършете ги назад да ги измори от глад. Разбрахте ли ме? Аз вярвам, че това е от Бога. Защо? Защото и мен ме боли левия крак. Вече ми мина. Ама аз знам, че аз мъркам. Ей, гледам телевизия, некоя, ей, тоя па нема да спре да лъжи. Това ли ми е работа? Намалете. Какво беше тук се каза на брат Панталей? Намалете времето за телевизия. Намалете го. Увеличете времето за четене на Божието Слово. И ще видите как нещата се променят. Това време, което стоите пред телевизорите,
напишете си там на едно литче, от 8, искам да ви кажа, че това също е идолопоклонство. Нали, аз съм се молил и казвам, Господи, аз имам ли идол? И сънувам сън. И имаш идол. Господи, кой е мой идол? По света и у нас. Стана ли по света и у нас, веднага трябва да пусна. И какво има да гледам там, да се надлъгват? По света и у нас. Нема повече, той идол не го искам. Не го искам. Добре, кажи си, страце. И в тази дълбина, където миналия път я представихме, да? Тя ще ходи на операция и ме помоли да кажа Бог да подреди. Да се помолиме, да. Тя не беше ли от Божия църква Галабина или друга? Не е от Божията църква, тя има тя. Еми, има други Галабини, а не е само една. Ами не са ми казали, но аз се моля за Христо Чекалов от Божията църква, болена от рак. Да се помолим. Добре. Те и даха, аз видях веднъж тук и една от Павлина, и там техни близки даха. Знам, че е болна от рак и че е зле, вече става проблем. Да се помолим, пък Бог може да открие коя причина. А Васил какво прави? Васил е... Минал ли му крака? На Бухово. И Васил има нужда за духовно изцеление. Той гледа телевизия на цялата хога. Добре. Е, не го прави ти. Ами не го, Бог да ми прости, дама, да... Има нужда за духовно изцеление, аз се моля за него. Но така сега ходила при един лекар, защото трябваше да влиза в болница, в педагогата да се види дали трябва как да му ставят стен, където втория път му стана. Добре. Да, и на брат Христото беше дало, че естествено то си от Бога това, което му се беше дало, че Бог е допуснал това нещо и така. И сега му е казал доктора Пирогов като Боби да провери дали пак да се стави, защото той бил пък специалист в Пирогова, пък там в София Мед са били младежи. И той отиде да провери, нали, на двама-трима лекари, е възможно да се отиде, за да види дали пак да му слагат стен. И този лекар му е прегледал там документите, изследванията и е казал, няма смисъл да ходиш пак да се подаваш да го слагат, защото стен на където са служили в окръжна болница, си е много хубав, може да има и хубави и не и хубави, и няма смисъл да ходиш, запушването не ти е било голямо. И така, благодаря на Бога и той сега ще ходи да... Само да го проверят и като ви казвам, че да ви слагат за тези хори. Нека да бъде... Добре. Ами, има ли там една ръка? Да, кажи, брат, Патрик. Да се помолим Господа разкрие на дъщеря ми, що си Пати, пострадала е с левия крак. Пак левия крак. Съвсем скоро, да. Аз понеже почнах да се моля вече, Господи, предаваме в Твоя ръце тия нали, насочвай, ти показвай какво прави, защото тя от хората не приема. И може би затова почна да си пати от нейните собствени работи, от тренировка и е станало от това. Та, може би и това трябва да включим като молитва и за покаяние, и за смирение на тия хора колебливи, които имат представа от неговите сили, могъщество, чудеса, а същевременно между света и Бога. Добре. Кажи, Травар. За трите жени. За трите жени, където ходя. Да. Амин. Амин. И на трите да се спасят. Амин. Да се утвърдат по вярата, сестра. Те са преди да тръгна, преди обяд да тръгна за служението, се помоли Господи, помогни ми да намеря карта, да има карта. Отивам на спирката и касиерката я питам, има ли карти? Казва, да, последната и аз я запазих за теб, защото зная, че ти пътуваш. Защото често се свършват картите. Благодаря на Господа, че е вложил в сърцето. Се е запазил за теб. Карта да запази за нас. Ами, слава на Бог. Ами да се изправим. Господи, слава да бъде името Ти, благодариме Ти, благодариме Ти за всичко.
и за доброто, и за злото, и за здравето, и за наказанията, и за изобличенията. За всичко ти благодариме, Господи, защото вярваме, че ти се обхождаш с нас като синове, когато ни изобличаваш и наказваш. Разбира се, ние искаме всичко да бъде добре, да бъдем здрави, да бъдем бодри, силни. И ние те молиме, Господи, да ни помилваш, каквото сме те оскърбили и сме те наранили. Бъди милостив към нас, Господи. Ти знаеш тия нужди, които са предложени тук. Молиме те за тия хора да ги помилваш. Ето тук има още нужди. Ние те молиме, ти ги знаеш преди да бъдат записани. И ги издигаме пред теб да ги помилваш тия хора, който има нужда от вяра, предай му вяра. Който има нужда от изобличение, изобличи го. Който има нужда от изцерение, изцери го, Господи. Който има нужда от утешение и от мир, дай му мир, дай му утешение. И молиме те за тия домове, в които няма мир. Да, Господи, ти плес в тия домове със своят мир. И им помогни да се свестят, да се опомнят и да търсят мира, Амин. За да има мир в домовете им, сърцата им. Амин. Молиме те за тия души, които Господи ги предложиха и за всички ония, които са с болни леви крака. Ние те молиме да ги докоснеш и да ни помогнеш да не роптаеме против никого. Но да знаеме, че всичко става по Твоята воля и Ти контролираш и Ти си в контрол на целия свят. Амин. Господи, помилвай страната ни и народа ни и Те молиме за по-мека зима, ако е възможно, да ни дадеш на българите по-мека зима, защото знаеш, че сме на последно място в Европа по жизнен стандарт. Молиме те за сиромасите, за ония, които са с мънички, нищожни пенсии, да им дадеш здраве и сили, да не си дават парите за лекарства, Господи, но да им бъдат парите за храна и за облекло. Помилвай ни, Господи, като народ, като нация, спаси ни, Господи, от бедствията, които идват върху целия свят. И ние виждаме какво става по целия свят. Да, Господи. Затова те молиме да ни опазиш от катастрофални земетресения, от катастрофални наводнения, от катастрофални бедствия и урагани. Господи, също така те молиме да опазиш България от терористични актове, да, на ненормални хора, които се взривяват и самоубиват. Ние те молиме да вразумиш и управниците и ръководителите на тая страна, да им дадеш мъдрост, да не се препират и да се карат, но да седнат, да се разберат и да мислят какво да направят за доброто, за благото на този народ. Дай им Твоята божествена мъдрост, защото е писано в Притчи, че при мъдър цар целият народ благоденства, а при глупави управници народа страда. Не ни наказвай с глупави управници, Господи, но дай ни мъдри ръководители, слава да бъде името. Молиме те, Господи, благослови всички ония, които се трудят на Твоята нива, пастири, свещеници, владици, монаси, дякони, проповедници, благовестители, разпространители на Евангелие и Библии. Господи, сили, здраве и радост и мир давай в душите им и в домовете им, ония, които служат на Твоята нива. Молиме Те, Господи, ето ние проповядваме и тия проповеди се слушат по целия свят. И ние Те молиме там, където са и най-далече, и в Австралия, и в Америка. Господи, нашите братя да бъдат и сестри добра почва и това слово да поникне, да порасне и да даде изобилен плод за вечен живот. Алилуя! Господи, благодариме Ти! Вярваме, че това е Твое тело, Господи. И ние Те молиме за тази
група од българи во Монте Карло кои се обадиха, благослови ги, помилвај ги, раководи ги. Благослови брат Иван и сапругата му и двете му дечица в Германия. Господи, разреши проблемите и на тази жена, която Той предложи, за която се молят над 10 000 души. Господи, нека и Ти да бъдеш в това число, Исусе, който ще се застъпиш пред Отца за тази жена и Церия. Да бъде и Церена за слава Божия и да се насърчат тия наши сънародници. Молиме Те, благослови ония, които са в отеснения, които са по пътищата, които пътуват. Ти ръджи, Господи, пази ги от катастрофи. Молиме Те за това семейство, което ще пътува за Австралия. Ти устрой пътят им безпрепятствено, безболезнено да стигнат до Австралия. И Те молиме, Господи, за всички наши сънародници в Австралия. Там е сина на Костадин Бранков, там има и други българи, братя, сестри, не само които са брати и сестри, но които са наши сънародници. Пази ги и помагай им да Те намерят, да намерят истината. Господи, смили се за нашия народ. Молиме Те, Господи, помогни на този наш народ да се оттърси от идолите, да се оттърси от заблудите, да се оттърси от онова, което го препъва, от изкушенията и съблазните, и да погледне народа ни към този, който беше прободен заради греховете ни, заради неправдите и беззаконията ни. Молиме Те, Господи, помогни ни да помним, да помним Твоята жертва на Голгота, да помним Твоята смърт, да помним, Господи, че Ти си до нас, Ти си в нас и си готов винаги да ни помогнеш. Особено когато сме в изпитани, изкушения, болести и страдания, винаги да помним и да викаме към Теб, защото Ти си най-бързата помощ във Вселената. Бъди ни бърз помощник, бъди ни Царител. Молиме Ти сега, мини от глава на глава, от сърце на сърце и царявай, премахвай главоволия. И царявай очи, и царявай уши, и царявай бели дробове, и царявай трахеи, и царявай черни дробове, и царявай далаци, и царявай храносмилателни системи, стомаси, панкреаци, и царявай бъбреци, разчупай камъни и песъци в бъбреци и жлъчките, и царявай жлъчки. Молиме Те, Господи, и царявай кости и стави, и царявай артерии и вени. Молиме Те, Господи, за майката на Елия, на която е оперирана от някаква вена, операцията да бъде сполучлива и да няма осложнения. И цели вените на брат Христо и другия, кои има с разширени вени, и изцелявай вени артери и кръвоносни съдове, слава да бъде на името Ти. И изцелявай мозъци, и изцелявай нервни системи, и изцелявай зъби, и изцелявай устни, и изцелявай пети, и изцелявай крака. Господи, изцелявай ръце, слава да бъде на името. Алилуя! Алилуя, слава да бъде на името Ти. Господи, слава Тебе! Молиме Ти, изцелявай душевни заболявания. Молиме Ти за Кристина. Молиме Ти за другата Кристина и Емилия. Молиме Ти за Анелия. Молиме Ти за Владимир, за Кирил, освободи го от хазарта. Господи, смили се за всички ония, които имат проблеми с нервите. Благослови сестра Цецка, Васил, Антуанет, Иво и цели им дом. Господи, благослови ония, които са в отеснения, които се явяват пред съдилища. Благослови Димитър и Иван, на сестра Мариола, синовете, благослови цели им дом. Молиме Те за сестра Здравка и цели им дом, за Любомила и целият род, за Сашка,
Господи, за сина и за мъжа и за дъщеря и съвършено здраве на дъщеря и. Господи, помилвай Твоя народ, молим Те за брат Иван, укрепи здравето и силите му. Милост за сестра Любомила, сили и здраве и дай, Господи, молим Те за сестра Крушка и целият дом, за брат Пламен, за майка му, за дъщерите му, зетовете му и внуците му. Господи, благослови ги. Милост, Господи, за брат Димитър, давай му сили и здраве. Молим Те за Калинка, Господи, цери кръвта й. Изцери кръвта й, Господи, изцери тялото й. Моля Те, изцери от всяка болест. Амин. Изцери от диабета. Амин. Милост за Йоанна, Господи, изцери и премахни и образование на щитовидната жлеза и Те молиме, Господи, за всички наши сестри в Господа, които имат увеличени щитовидни жлези. Помогни им, освободи ги, изцери ги. Слава да бъде на името Ти. Господи, помилвай ни, слава Тебе. Молиме Те за всяка нужда, която беше представена писмена или устна на това място. Отговори, Господи, на силите, заповядай на Твоите ангели да изпълнат волята Ти в нашия живот. Нека бъде Твоята воля в нашия живот. Господи, помилвай ни, подари ни здраве и царение. Моля Те, Господи, за моята сестра, благодаря Ти, че се възстановява, но и дай съвършено и царение. Молиме Те, Господи, за Панталей, за съвършено и царение, да тиша спокойно, Господи, и да спи спокойно. Благослови ни, помогни ни с нас, в нас остани душа на истината. Слава да бъде на името Ти. И сега желаем всички заедно да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молим, да казваме: Отче наш, Който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, Единородният, Който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истина от Бог истина, роден, не сътворен, единосъщен със Отца, и чрез когото всичко е станало, и Който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати в Духа Свят и Ева Рим и сам човек и е разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе голема и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И Дух Свети, Господа, животворящия, Който от Отца изхожда, комуто се поклоняваме и го славиме на равност Отца и Сина, и Който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска
и Апостолска църква, изповядваме на кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Моля? За Добринка да се молим. Господи, молиме те за това момиче Добринка. То е било изцелено от лептимия, но болестта отново се е върнала. Не знаеме причината, Господи. Ти знаеш, но ти си мощен, Господи, да простиш, ако нещо са се отклонили, ако са били неблагодарни, ако са забравили да изпълнят оброк, ако са вършили, припомни им и молиме те, спаси това момиче Добринка и цари кръвта й, възстанови я, Господи, защото вярваме, че ти си мощен и силен. Ние сме свидетели на изцелението на един брат, който беше болен от левкемия и ти го изцели. И ние те молим и тя да бъде изцелена от твоята милост и твоето милосърдие да протече през тялото и от емето на главата и до пръстите на краката и костния мозък да произвежда достатъчно количество хемоглобин. Господи, смили се на това дете и помил го, то е Твое дете, Господи. Смили се на Добринка, запиши името Добринка, заповядай на Твоите ангели да се оплочат около нея и да извършат операцията. Слава да бъде на името Ти. Амин. Може и други да забравихме, но Господ ги знае. Вижда се кава да дарим на Глеб. Кой? Вижда се кава, това е пастир. Служител от Божията църква. Не чух. Кой? Служител от Божията църква. Христо Чакалов. Абе, ела напред, бе, Страцески, да се помолим. Еми не споменах, ни Васил, ни Гинка, ма той... Христо Чакалов, той е служител от Божията църква, идвал е тук. Христо Чакалов. И Павлина, идвали са тук, те идват тук и уважават твоето. Да не са роднини на Димитър Чакалов, на Митко Чакалов. Да не знам. Еми, той е Люлин, Люлин, той е родител на Люлин, Роми. Какво му е, какво да се молим за? Рак има в стомаха и се влушава. А ще го оперират ли? Не знам, влушава се, само аз като питам това се казва, че се влушава. Ми мисля, за ракова стомаха трябва мирния договор, основно покаяние и е добре този човек да се посети, да се помаже. Зле ли страда някой, болен ли е да се призоват църковните презвитери да го помажат, а ние ще се помолим. Господи, милост за този човек, Христо, той е твой служител и ние те молиме да се смениш над него. Ако е съгрешил и извършен смъртни грехове, ние те молиме да му простиш греховете, като го поръсиш със твоята кръв, но и да му даде сила да изповяда греховете си и да се моли той и за други болни. И така като се молиме едни за други, ти си ни обещал в словото си, че ще оздравяваме. Затова те молиме, Господи, помогни му и му дай сили да не крие греха си и престъплението, ако има такъв. Ако пък има наследствена обремененост, освободи го от родовото проклятие и подари му живот. Благослови дома му, смили се за него и цари го, Господи. Амин. Ако има нещо за... За Христо Чакалов. Да, има, да. Еми сигурно, ама не мога да се седа. Тук е. За него, от тия модерните кранове, нали знаеш, че са лъскави и са една ръчка отгоре. Да. Един такъв кран, не виждам да тече от вода, все едно капеше малко вода, обаче самия кран от към чучера на към ръкохватка почва да се разрушава, да изчезе.
Не знам какво означава кран. А пък аз виждам живот, но рак. Е, той е болен от рак, това се знае. Не, просто виждам живот, но рак. Рака е демон. Той рак трябва да бъде изгонен. Но за да се настани в човека, човек е извършил смъртен грех. Трябва да му се каже, да се молиме, Господ да открие какво е извършил. Казвам ви, един случай такъв. Един брат, дякон беше от Божия цър, на брат Христо Баджанак. Отиваме в болницата, болен от рак, оперират го. И ние се молим. И Святия Дух ми казва, болен е, защото е изневерил на жена си. И аз му казвам, и той вика, не е вярно. И аз си тръгнах, защото аз съм ял бойно. Такива, като ми се каже, извършен, и той казва, не е вярно, там и си заминавам. И щом съм излезнал от стаята, той е почнал да пищи. И брат Христо ми обяснява, не той е брат Христо, Христо. Почнал е да пищи и са дошли лекари, бият му инжекции, обаче той пищи. Страшни болки. И като излизат лекарите, той вика брат Христо да дойде и казва, изневерявал съм на жена си и то много пъти. И кризата е престанала. Но почина. И брат Христо ме пита, добре, нали си призна греха? Греха си признава, друг грех извърши. Направи Святия Дух лъжец. Като Анани и Сапир. Ако е истина, няма къде да мърдаш. Вярно е и край и оздравяваш. А каже, не е верно, заминаваш. Това е. Рака е демон, разберете го. Демон. Така, да бъде... Не казвам, че той изнамерил на жена. Сега да не го разберете, че го клевети. Но извършил някакъв грех. Кажи. За българите в чужбина. Виждам една цяла зелена морава, пълна с маргаритки. Блажей на българите чужбина. Пътуващите по пътищата. Виждам покрит файтон с един кон и кучияш, който управлява файтона. Пътуващите християни по пътищата, Бог им праща сила. Сила, но да тръгва с молитва. За Христина и другите двете, Емилия и Христина, виждам едно куче далматинец. Е, дух е, но не е много страшен, но... Така. Това означава, че шизофренията е демон, дух. Мисля, че за Калинка беше болна от различни болести и диабет още имаше. Така, с такова усещане останах. Виждам изправена бъчва. Дори да не е от диабет, за нея виждам изправена бъчва. Такава каквато е тия за вино, само че изправена. И какво може да означава тази бъчва? Съд. Не мога ти кажа. Само виждам. Е, съд. А на този съд трябва да бъде чист. За дрехите. Значи изпрани и простряни дрехи на въже. За Добринка. Болна от левкемия. Лодка в бурно море с свалени платна. Имат едни лодки с триъгълни платна и мачетата е по средата, обаче тук мачетата е гола и лодката в бушуващо море. Минават през страшни бури, това е. Господ да опази лодката, да стигне на спасителния брак. А и още нещо, усърдна молитва. Понеже се сетих, че брат Илия, когато се беше молил, този брат, който е изцарен от левкемия, беше отишъл в Александър Невски и се беше молил и накрая излязал. Обаче усетил, че не е напълно изцарен и се върнал и продължил да се моли. Тя е в реанимация. Така. За този Христослужител,
В църквата рак, аз ти казах рак. Вижда рак, еми и рак. Животно рак. Имаш няколко имаш. Зад напред за Добринка, той каза. Един кръст, брат, те виждам. Кръст, само че все едно дебела шина метална. Страдание, страдание. Когато се моли изцели тоя, виждам един войник такъв от средните векове, ама с пушките тия деца, така припасени тук. И се чуди, викам, това руски или руските са, или пък французи, или има, не можах да разбера, но тук е бял, препасан и една пушка с голем щик. Това виждам за изцели тоя, изцели тоя, изцели тоя. Болните да се облечат в Божието всеоръжие. Да не се съмняват, че са спасени. Да не се съмняват. Да взимат щита на вярата. Ако са вършени неправда, да се облечат и да говорят само правда. Да се препашат с какво? С истина. Ти може християнина да говори лъжа, да угоди на тоя или да угоди на оня и после да иска Господи благослови ми. В момента, когато кажеш лъжата, се разпасваш и се уязвим. И в момента, когато се усъмняваш, хвърляш щита. Хвърляш щита и пак се уязвим. Тия хора, които сме представени да се облечат в Божието всеоръжие. Това иска, това значи войната. И ти се молиш там за, мислиш, че беше за защита от такива терористи, и ти спомена да. От такива ненормални хора, които, обаче аз чух такъв глас. Не нормални, а обладани. Обладани. Ето, обладани такви са. Друг има ли? Брат Димитър, заповядай. Да дадем слава на Бога. Много се радвам, че сме заедно. Да се поклоним на нашия Бог. Да благодарим за всичко. Продължаваме размишленията върху книгата Откровение. Сме първата глава. Се прочита от 4 до 11 стих. Йоан до 7 църкви, които са в Азия. Благодат и мир да бъде на вас от Рогова, който е бил и който ще бъде. И от 7 духове, които са пред Неговият престол, и от Исуса Христа, който е верният свидетел, първородният от мъртвите и началникът на земните царе. На такова, който ни люби и ни е развързал от греховете ни чрез кръвта си и който ни е направил царство от свещеници на своя Бог и Отец, на Него да бъде слава и господство във вечни векове. Амин. Ето иде с облаците и ще го види всяко око. И оние, които го прободоха, и всички земни племена ще възредаят за Него. Така е. Амин. Аз съм Алфа и Омега, казва Господ Бог, който е и който е бил и който ще бъде всемогъщият. Аз Иоанн, ваш брат и съучастник в неволите и в царството и в издържането,
които са чрез Исус Христос, бях на остров, наречен Патмос. За Божието Слово и свидетелството за Исус Христос. В Господния ден бях в изтъпление чрез Духа и чух зад себе си силен глас, като трева, който казваше: каквото виждаш, напиши на книга и прати до седемте църкви. До Ефес, в Смирна, в Пергам, в Тиетир, в Сардис, до Филаделфия и до Лаодикия. Амин. Баща наш небесен, сърдечно сме ти благодарни за днешния ден, който преминава вече. Благодарим ти за всичката твоя благост, милост, за твоята непрестанна грижа. Благодарим ти за Словото, което си ни дал да се поучаваме от него. Молим, Отче благи, разкрива ни Словото си със Святия Дух, да разбираме това, което ни казваш, и да го вършиме в нашия живот, за да изпълняваме Твоята воля. Най-сърдечно сме Ти благодарни за Господ Исус Христос, Твой възлюбен Син, когато Ти изпрати да страда и умре за греховете и престъпленията. Той умре заради нас на Голготския кръст, проля кръвта си за нашите грехове и престъпления, а възкръсна за нашето оправдане, възнесе в слава и царува до вечни векове. И благодарим ти за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим ти за всичко. Слава на имя ти. Амин. Откровението е много благословена книга. И Бог ни казва още в началото, че сме блажени, ако четем и ако слушаме. Но преди това искам да правя една забележка тук, защото слушам някой, че има проблеми в домът, нещо, което не е във ред. Сега, ние всички вярваме в Бога. Сложете го на молитва пред Бога, Бог да благослови вашия дом, да благослови къщата, в която живеете. Защото това е негова воля. Искам да ви предам един пример. Преди, може би, беше 15-20 години, беше дошла едно момиче в църквата. Тя беше проститутка. Повярва. Обаче дрехите й като за проститутка, да може да привлича погледа на людите. И някои от църквата и младежи ми направили забележка, че трябва да се облече малко по-добре. А тя, знаете какво отговори? Ами аз други нямам. Това ми са дрехите. Но тя повярва. Един ден ми се оплаква, че като се отиде в село, живее тук, слуша някакво тропане в дома си. И аз си казах, това е нечист дух, който действа във вашия дом. Еми, вика, какво да направим? Викам, ще вземе, ти нали вярваш? Викам, да, ще вземеш на молитва да прочетеш Псалом 127. Ако Господ не построи домът, напразно се трудят зидарите. Той дом е построен, понеже Господ е благоволил. И сега ще се помоли. Господ да благослови дома. Посвещаваш го на него и заповядваш на всички нечистители да не се докосва до него. Той дом
е посветен на Господ Исус Христос, вие нямате нито дел, нито уч. Напускайте Моя дом и отивайте там, където Господ те определил. И след един месец се видяхме пак, викам, какво стана? Няма нищо, викам. Всичко е освободено. Използвайте силата на Духът, който Бог ви е дал. Защо се оплаквате? Ами силата е във вас, бе, действайте, бе. Вие постоянно се оплаквате. Това става. Ами, какво каза Бог на Моисей? Какво държиш в ръката? Близо, ами прости го! Прости го, действай! Какво викаш към мен? Прости стрела! И резултатът се явява. Това, което Господ е дал на нас. Действай! Ти си представител на Бога. Затова не се оплаквайте, а действайте, че силата е на Святия Дух, който ни е дал. Почнах да чета Библията, ама започнах отзад напред. Пророците. И почнах от Малахи и стигнах, знаете, докъде, до пророк Еремия. И там вече в 4 глава, 22 стих, прочетох един стих, ме викам, това дали па не се и от нас и за нас. То остана в мислата ми, аз прочитох вече стина към 30 глава, викам, къде беше този стих, викам, запорих малко, какво гласи стихът, ама забравих къде. Викам, аз съм запомнил, че е 4:22 стих, ама аз съм запомнил, че е 22 глава. Четвърти. Почнах да намерих 22 глава, няма го. Почнах нататък до... Стигнах до 300, няма го. Чакай сега, викам от начало. Почнах пак от първа глава. Така че това е Божието слово. Почнах пак от първа глава, стигнах до 4 глава и там казва, моите люди са безумни. Не ме познават. Глупави деца, без разум. Мъдри са да правят зло, а да правят добро не умеят. Викам, а пак повторих, потретих, научих го на Исус. Така че не се отчаивайте. Повтаряйте, докато го научите. Значи, за да не се безумним, трябва да познаваме Бога. Така казва Той. Моите люди, вика, са безумни. Не ме познават. Как ще го познаваме? Чрез Словото. Толко начин да познаване няма. Да не сме глупави деца. Глупави деца, казва, нямат разум. Мъдри са да правят зло. Да правят добро не умеят. Какви сме и сега? Така, между другото, сега продължаваме. Бог казва, апостол Йоан започва да пише откровението, защото това е по заповед. Казва, каквото виждаш, напиши. Затова не се умувайте, ама кой, защо е писано, кой е писал. Бог заповядва, каквото виждаш на Йоан, каквото виждаш, пиши. И онова, което ще стане, се го запиши. Сега, тук се сблъскваме вече с числа, които Бог потребява. Въпросът е, трябва да разберем какъв смисъл има всяко едно число. Няма да се занимаваме с кабалката, но онова, което Бог открива. Бог е съвършен в три лица. Има едно, четах едно, слушах едно изказване на брат Симеон Попов. Той разправяше за своя баща. Баща му размислял, какви къв три лица. Да може да разбере нещо. И Бог му дал едно видение. И той сутринта се радва онова и плаче дори от радост. Един негов съсед там познат.
го питах, вика, не можеш да го разбереш. Как, вика, Бог е един, пък в три лица. И той вижда едно огнище, което гори огън. Тръгва една буйна огън нагоре, обаче се раздели на три. И нагоре върви три, и след това пак се събира в едно. Бог е в три лица. Едно в три лица. По този начин нашият просветител Свети Кирил и Методий, когато отиват при хазарите, изпратени от църквата в Цариград, като мисионери там, и Свети Кирил и Методий се сблъскват с техните вярвания, защото те са мисиомани, как Бог три лица, може ли да бъдат три в три Бога. И той им превежда този класически пример – Слънцето. Има ли Слънце? Има светлина, има и топлина. Ако няма топлина, значи няма и Слънце. Ако няма светлина, няма и Слънце. Но ако има Слънце, има и топлина и светлина. Те са три, ама са едно. И така, Бог е съвършен. Три лица. И тук се сблъскаме още какво? Който е, който е бил и който ще бъде. Той владее време. Тоест, времето е за него съвършено. Той е, който го е създал. Той владее времето. Е, бил е, ще бъде. Три. Времената ни ги разделяме на три, но то е едно време. Бог го е създал. Времето. Но той владее времето. Създател на световете, господар на времето. Това е Бог. Съвършен. Име тук можем да разберем онова, което Бог заповядва на Мойсей. Какво му казва Мойсей? Извеждаш народа, казваш на фараон да ти пусне народа тридневен път в пустинята. Какво значи това? Съвършено напускане на Египет. Тридневен път в пустинята. На фараона това ще кажеш. Да те пусне тридневен път в пустинята. Но това значи съвършено излизане от Египет. Ама фараон не може да го разбере. Защо? Защото той не е от Божието семейство. И затова тайните на вярата са за гражданите на вярата, на вярващите. Ако си вътре в царството, разбираш тайните на вярата. А щом си вън от царството, тайните на вярата не са за тебе. Затова Бог отговаря на своите ученици, защо им говори с притчи. Какво отговаря с този? На вас е дадено да знаете тайните, на тях не е дадено. Като влезе в царството, тайните си за него. Но щом не е в царството, тайните на вярата не са за него. Затова Бог каза на Мойсей, ще кажеш на фараона да те пусне тридневен път в пустинята. Тридневен път, не повече. А Мойсей знае, че Бог иска съвършено напускане на Египет. Иска от нас да сме тридневен път далече от Египет. Египет е страната на грехът. Ти нямаш нищо общо с грехът. Трябва да си съвършено отделен от грехът. Тридневен път далеч от грехът, от Египет. Съвършено напускане на грехът. И това е, което Господ заповедва на Мойсей. Какво значи до седемте църкви? Има един много интересен стих в притчи. В момента не мога да си спомня точно главата, но стиха в тези шест нас е Господ и седем са мерзост. Да, и самообразни. Тези шест мрази
изцедем. Какво иска да кажа? Кои са 6 и кои са 7? Той ги изброява. Но това съвършено е 3. 6 казва тези нечистиви. Нечистиво. 6. За нас е отличен, но за Бога е нечистивост. 7 е пълнота. Напълно. Тези нечистивости мрази Господ и са напълно омразни в очите му. Разбирате го добре, нали? Ама тези 6 мрази, тези 7 са малко е по-различно звучи. Ама какво иска да каже? Ами точно това иска да каже. Че тези нечистивости мрази Господ и са съвършено омразни за Него. И тук беже процесът ще разгледаме много, но тук, понеже много хилядите са любопитни, какво значи 666? Те шестици. Съвършено нечистив човек. Това е синът на погибелта. Съвършено нечистив човек. Който ще бъде добро средство, изпълнено от Сатана. Съвършено нечистив. И сега, притига до 7-те църкви. Искам да обърнете внимание, защото много каза, 7-те църкви са 7 периода на църква, по която преминава църкви. За мен не е така. Защото Господ изпраща своето слово до своята църква. Тая църква е в пълнота. 7 църкви в пълнота. Защото когато съобщава едно съобщение на ангела на църквата, какво казва? Така говори на духът на кого? На църквата или на църквите? На църквите. На 7-те църкви. На цялата църква. Не на църквата. Местната църква, която е образ. И така, Бог е съвършен, но е свят в пълнота. 7. Затова 7 духове, 7 църкви, след това какво има? 7 звезди, 7 светилника, 7 печата, 7 тръби, 7 чаши. Всичко това, което Бог дава, е пълнота. Затова се казва 7. Съвършено 3, нечестиво 6, пълнота свято 7. 7 духове. Бог Христос има в пълнота духът. И какво казва? Духа на какво? Четете Словото и силите. Способностите, които има Христос, а Божият Син, са също 7. Всички тези неща са дадени в Словото. И тук ние започваме как да разбираме Словото. Какво Бог казва чрез Словото. Не какво аз слагам в Словото, а какво Той дава. И така казва, каквото виждаш, напиши и изпрати до църквите. И тук апостолът вижда Христос, който говори. Дадено от Бог Отец, чрез Христос, посредство Иоанн, за да се знае църквата, как ще се разбира събитието до Неговото второ идване. Как ще се развиват събитието? Това е, което Бог ни открива в Откровение.
и фактически откровение е и онова, което се отнася за църквата. И събитията, които стават, са как църквата реагира в тези събития и как тя действа в това време, докато дойде Христос. Бог да ни благослови. Това е същността на откровението. Бог предварително открива събитията, които ще станат, за да знаем. И още нещо в тези пророчески писания. Бог ги е видял, защото е и този, който иде. И затова са записани. Пророческите писания са малко трудни за разбиране. Защо? Защото Бог ги е видял как ще се развиват тези събития, които са в резултат от действието на човеците. Проблемът е много труден, защото тези събития са резултат от действието на човек, които са със свободна воля и ще действат според техните виждания. Бог ги вижда до свършека на века как ще бъдат, но вече ги записва, за да не може Сатана да измене нещо, което човеците ще извършат от своята свободна воля, не от неговите действия. Затова са записани и затова Христос казва там, а как ще се изпълнят писаните? Защото е писано и трябва да се изпълни, защото Бог го е видял изпълнено в бъдеще в резултат на действията на човеците. И затова Бог държи да се изпълнява онова, което е писано, пророческите писания. И никой не може да ги измени. Защото Бог е предварително видял, че са изпълнени в резултат от действията на човеците в този свят. И друг не може да се намесва вече да променя нещата. Те са фиксирани от Бога в Неговото Слово и никой не може да измести нищо. Те ще се изпълнят така, както Бог ги е видял, резултат на действието на човеците, които са със свободна воля. Проблем там, че този човек е със свободна воля и той е участник в изпълнението на тези пророчества. И е свободен да участва. И ако отхвърли, Бог го маха, но друг се намесва и той си... И ние виждаме какво става. Защо бива изместен Исав? Защо Бог действа чрез Яков, а не чрез Исав? Защото презира Божията воля. Презира Божията. Някога щало да стане нещо. Ние имаме една поговорка, какво? Абе, ще изпуснеш пито, но да ще гониш дивото. Сега да изпей. Но Бог казва, че ти трябва да вярваш в това, което Той е казал. Исав отказва да участва в изпълнението на Божията воля. Ти ще дойде Месията чрез първородният. Щом отказваш, Бог те измества. Той няма да бъде затруднен. Така че Бог изпълнява пророческите писания. Дали ще участвам аз или няма, това няма да отмени Божието изпълнение на писанието. Въпросът е дали аз доброволно участвам за изпълняване на Божията воля или бъда отхорен. Това все вече за моя смет Бог няма да бъде затруднен. Така че внимавайте в писанията и ни участваме в тези писания. Защо? Бог ни е придобил чрез кръвта си. И тук точно това застъпва още в началото апостол Иоанн, защото мнозина критици на Божието Слово и така наречено модерни християни казват, че Евангелията са писани по-късно, отколкото
откровението било най-напред, но тук не се говорило за кръвта, за изкупителната жертва на Господ Исус Христос, като един човек, който бил умрял и евангелисти решили да подобрят малко и да го направят по-приемлив Христос за човеците, защото той страда. И тук има това, още в началото апостол Йоан твърди това, който ни е предубил чрез кръвта си, чрез смъртта той ни е спасил и какво ни е направил? Царство от свещеници на нашия Бог. Какво беше примамката, която предложи Сатана на първите че? Ще станете като Бога. Ние ставаме като Него, ама в резултат от действията на Изкупителя Господ Исус Христос, направени царство от свещеници на нашия Бог. Ние сме такива. И знаете ли, какво още не сме разбрали като християни? Че царуваме на земята. А ви се оплаквате от всичко. Царство от свещеници, ама аз не го казвам тук, ние ще стигнем там в петъла. И царуват, казва, на земята. Като царе ли се носим? Царят само дава. Той нека, дай Господи, то дай Господ. Ами той казва, действай ти си царски син. Действай като царски син. Ама за да действаш като царски син, трябва да бъдеш изкупен с тази кръв, която Господ е пролял за теб и трябва да повярва, че тя е за теб пролята. И аз знаеш какво си пръст? Ако само аз бях на тази земя грешникът, Христос щеше да умре за мен. Това е вярно. Христос умра за теб. Не за други, за теб. Ти си възстановен чрез кръвта на Христос и си Негов брат. В този свят той чака да действаш като Негов син, като цар, който раздаваш Божията благодат чрез вяра в Господ Исус Христос. Бог да ни благослови. Амин. Баща Небесен, сърдечно сме ти благодарни за Словото, за тези истини, които ти ни разкриваш. Благодарим ти за всичко. Слава на името. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца и общението, ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас, с домовете ни, с четата ни, с църквата си на това място, с църквата си в цялата наша страна и Христовата църква по целия свят сега и през вековете. Амин. Благодаря.